13. Ездачът сигурно нито за миг не се усъмни кои сме, защото щом ни съзря, хвърли поводите и смъкна лъка от рамото си. Преди да опъне тетивата, ние вече бяхме пуснали стрели към него. Не бяхме свикнали с походката на великанския кон, затова и двете стрели задминаха човека. Той успя повече. Стрелата му профуча помежду ни и отраска главата на коня. Аз отново не улучих, но втората стрела на Розалинд попадна в шията на коня му. Животното отстъпи назад и човекът едва не падна, после обърна коня и започна да препуска пред нас. Изпратих още една стрела подире му и улучих коня в кръка. Той заскача настрани, хвърли ездача в храстите и се втурна с всички сили по пътя. Отминахме падналия човек, без да спираме. Той се сви, когато огромните копита изчаткаха на стъпка две от главата му. На следващия завой се обърнахме и видяхме, че е седнал и оглежда раните си. Най-неприятното в случката бе, че сега пред нас имаше ранен кон без ездач, който можеше да вдигне предварително тревога. 2 мили по-нагоре гората внезапно свърши и се озовахме пред една тясна обитавана долина. Имаше около 1,5 мили голо поле, преди дърветата отново да започнат в далечината. Повечето от земята представляваше пазбище, виждаха се овци и добитък в кошари с огради от пръти и колове. Точно вляво от нас имаше обработваема земя. Покаралият посев изглежда беше овес, но с такива отклонения, че у дома отдавна щяха да са го изгорили. Тази гледка ни даде сили, защото означаваше, че почти бяхме стигнали до дивите земи, където не можеха да опазват стопанствата си чисти. Пътят се спускаше по леко наклонен хълм към една ферма, която представляваше само струпани колиби и навеси. В мястото между тях, което служеше за двор, видяхме 4-5 жени и 2 мъже, наобиколили един кон. Така го разглеждаха, че веднага разбрахме кой е конят. Явно току-що беше пристигнал и хората все още споряха какво се е случило. Решихме да продължим напред, за да не им дадем време да се въоръжат и да тръгнат да ни търсят. Те бяха до толкова погълнати да разглеждат коня, че ние изминахме половината разстояние до дърветата преди някой да ни забележи. После един мъж вдигна очи и всички го последваха. Сигурно до тогава не бяха виждали великански коне и при вида на двата коня, които препускаха срещу им с гръмотевичен тътен на копитата, мигновено се вцепениха от очудване. Но конят в средата им развали живата картина, дръпна се назад, зацвили и препусна, като ги разпръсна. Нямаше нужда да стреляме. Цялата група се втурна към портите да търси убежище, и ние изтрополихме тежко през двора на фермата без никакви затруднения. Пътят завиваше наляво, но Розалинд накара коня да продължи напред към началото на гората. Прътовете хвърчаха настрани като клонки и ние продължавахме да се носим в тежък тръс през полето, оставяйки подире си една след друга счупените огради. Когато стигнахме дърветата, озърнах се назад. Хората от фермата, напуснали прикритията, стояха, ръкомахаха и гледаха как се отдалечаваме. 3-4 мили по-нататък стигнахме до по-оголена местност, различаваща се от всичко, което бяхме виждали до тогава. Тук там имаше пръснати дръвчета, хръсталаци и гъсталаци. Тревата почти навсякъде беше с големи остри листа, на места растеше на чудовищни огромни туфи, а насочените и като остриета върхове бяха високи 8-10 стъпки. Пробивахме си път и в продължение на още 2 часа гледахме да вървим все на югозапад. После навлязохме сред група странни на вид дървета, но нормално високи. Мястото беше прикрито, а вътре имаше няколко пространства, където растеше по-обикновена трева, подходяща за храна на конете. Решихме да отпочинем малко и да поспим. Сложих букаи на конете, докато Розалинд постилаше одеялата и след малко вече гладно гълтахме храната. Цареше приятно спокойствие, но изведнъж Петър рязко излъчи една от ослепителните си картини и аз си прехапах езика. Розалинд присви очи и хвана главата си с ръка. Какво правиш, дете? Скара се тя. Извинявайте. Забравих, отвърна Петра машинално. Стоя известно време с наклонена на една страна глава, след това ни каза. Жената иска да разговаря с някой от вас. Моли всички да се опитате да уловите мислите й, тя ще се помъчи да говори много високо. Добре, съгласихме се ние. Ти обаче мълчи, иначе съвсем ще ослепеем. Напрегнах се колкото можех, опънал чувствителността си за приемане до крайност, но не долових нищо, или по-скоро само нещо като потрепването на мърня. Отпуснахме се. Не става, казах аз. Петра, ще трябва да й кажеш, че не можем да стигнем до нея.
Готови. Постарахме се с всички сили да заглушим последвалата размяна на мисли, след това Петра намали силата под зашеметяващото равнище и започна да ни предава мислите, които получаваше. Те бяха съвсем прости по форма, защото тя трябваше да ни ги предава, дори без да ги разбира. В резултат те стигаха до нас като неясно бебешко бръщолевене, с много повторения, за да бъде сигурно, че сме ги схванали. Едва ли е възможно да се даде някаква представа с думи какво в крайна сметка получавахме, но от значение беше общото впечатление, а не го получавахме достатъчно ясно. Най-много се наблягаше на голямото значение, което отдаваха, но не на нас, а на Петра. Трябвало да я опазим на всяка цена. Притежавала нечувана сила на излъчване, и то без специално обучение. Представлявала явление от голяма важност. Вече ни били изпратили помощ, но докато стигнала до нас, трябвало да печелим време и да се пазим, да пазим главно Петра, а не себе си, и то на всяка цена. Имаше още много неща, които бяха по-неясни, смесени с цялото, но безгрешно разбрахме какво се смяташе за най-значително. Приемахте ли? Попитах останалите, когато свършихме. Бяха приемали. Отговори Майкъл. Ужасно объркано е всичко. Няма съмнение, че сравнена с нашата, силата на Петра да излъчва е забележителна. Стори ми се обаче, че жената показа очудване, че я среща сред първобитни хора. Забелязахте ли това? А под първобитни хора като че ли имаше предвид нас? Така е, потвърди Розалинд. Не може и дума да става за съмнение. Сигурно в нещо не сме се разбрали, намесих се аз. Може би Петра по някакъв начин е внушила впечатлението, че сме оградни жители. А що се отнася до... Изведнъж бях заглушен от възмутения протест на Петра. Опитах се да не му обръщам внимание и продължих. А що се отнася до помощта, сигурно и за това нещо не сме се разбрали. Жената е далече на югозапад, а всеки знае, че нататък има безкрайни пространства от зли земи. Дори да свършват някъде и тя да е от другата им страна, как бихме могли да получим помощ? Розалинд отказа да спори по този въпрос. Ще почакаме и ще видим, заяви тя. За сега единственото, което искам, е да поспя. И аз изпитвах същото чувство и тъй като Петра беше спала в коша през повечето време, казахме и да пази и да бъде нащрек и веднага да ни събуди, ако види или чуе нещо подозрително. И двамата с Розалинд заспахме още преди да положим глави на постелката. Събуди ме Петра, която разтърсваше рамото ми. Слънцето скоро щеше да залезе. Майкъл се обажда, обясни ми тя. Освободих мислите си за него. Отново са подирите ви. Стигнали са в малка ферма до дивите земи. Спомняш си, че минахте оттам, нали? Спомнях си. Майкъл продължи. Там сега се събира хайка. Ще се насочат по следите ви веднага, щом се разсъмне. Най-добре веднага тръгвайте. Не зная каква е местността пред вас, но е възможно да ви пресрещнат от запад, за да ви отрежат пътя. Ако го направят, положително ще се разделят на малки групи през нощта. Не могат да си позволят да направят кордон от единични постове, защото наблизо се навъртат оградни жители. Затова, ако имате късмет, ще успеете да се промъкнете. Добре, съгласих се уморено аз. После се сетих да попитам нещо, за което отдавна си мислех. А какво стана с Сали и Кетерин? Не зная. Не отговарят. Вече доста сме се отдалечили. Някой знае ли нещо? Обади се Рейчел, звучеше слабо, поради разстоянието. Кетерин беше в безсъзнание. След това вече нищо не се разбираше. Марки аз се боим, че... Тя заглъхна и потъна в мъглявина, не желаеща да продължи. Казвай, обади се Майкъл. Кетерин беше в безсъзнание толкова дълго, че се чудим. Дали не е мъртва? А Сали? Този път нежеланието на Рейчел да говори беше още по-голямо. Струва ни се. Страхуваме се, че с разума й е станало нещо странно. На един-два пъти уловихме за кратко неясна картина. Много слаба, без всякаква острота, затова се боим, че... И Рейчел, погълната от мъка, заглъхна. Мина малко време, преди да се появи Майкъл с ясните си концентрирани образи. Разбираш какво значи това, нали? Дейвид, ние сме ги оплашили. Готови са да ни унищожат в желанието си да научат нещо повече за нас, стига да попаднем в ръцете им. На всяка цена трябва да опазиш Розалинд и Петра, много по-добре е сам да ги убиеш, отколкото да им се случи това. Разбираш ме, нали? Погледнах Розалинд,
която спеше до мене. Червенината на залеза блестеше в косата й. Помислих си за болката, която беше излъчила Кетерин. Представата, че Розалинд и Петра можеха да изпитат същото страдание, ме накара да потрепера. Да, казах на Майкъл и останалите. Разбирам. Известно време усещах как другите ми съчувствуват и ме насърчават, после те изчезнаха. Петра ме гледаше доста озадачено и оплашено. Попита ме тъжно с думи. Защо Майкъл ти каза, че трябва да убиеш двете ни с Розалинд? Овладях обзелите ме чувства. Само в случай, че ни заловят, отвърнах аз и се опитах това да прозвучи като нещо разумно и съвсем обикновено при създалото се положение. Петра поразмисли върху това мъдро, после попита. А защо? Защото. Започнах аз. Нали разбираш, ние се различаваме от тях, защото те не могат да правят мисловни образи, а обикновените хора се страхуват от тези, които се различават от тях. А защо трябва да се страхуват от нас? Нищо лошо не им правим, прекъсна ме Петра. Мисля, че не зная точно защо, отвърнах аз. Но се страхуват. Това е въпрос на чувствата, а не на разума им. Колкото по-глупави са, толкова повече смятат, че всички хора трябва да си приличат. А усетят ли страх, стават жестоки и искат да наранят тези, които се различават. Защо? Продължи да пита Петра. Просто така. Затова, ако ни ловят, ще ни причинят много болка. Не виждам защо, упорствуваше Петра. Така се получава. Много сложна и неприятна работа е, казах аз. Ще ти стане по-ясно, когато пораснеш. Най-важното е, че ние не искаме да мъчат двете ви с Розалинд. Спомняш ли си, когато заля кръка си с вряла вода? Още повече ще те боли. Много по-добре е човек да е мъртъв, все едно, че е заспал много дълбоко и те не могат да го събудят, за да го измъчват. Погледнах Розалинд. Спеше, а гръдта й се издигаше и спускаше. По бузата й се бе плъзнал кичур коса, нежно го отместих и я целунах леко, за да не я събудя. След малко Петра се обади. Дайвид, когато ни убиеш с Розалинд. Прегърнах я. Тихо, миличка. Това няма да се случи, защото няма да им позволим да ни хванат. Хайде сега да събудим Розалинд, но да не й казваме за това. Може да се разтревожи, нека го запазим в тайна, искаш ли? Добре, съгласи се Петра и леко дръпна Розалинд за косата. Решихме отново да хапнем и да продължим малко след здрачаване, за да можем да се ориентираме по звездите. Петра беше необичайно мълчалива по време на яденето. Отначало реших, че разсъждава върху неотдавнашния ни разговор, но излезе, че греша. След малко тя се откъсна от размишленията си и каза с обичаен тон. Зеландия трябва да е странно място. Хората там могат да правят мисловни образи, не съвсем всички, но почти всички, и никой не кара другите да страдат заради това. А, значи ти си разговаряла, когато легнахме да спим, така ли? Подметна Розалинд. Трябва да ти кажа, че за нас това време е било много удобно. Петра не обърна внимание на думите й, а продължи. Не всички от тях обаче го правят добре, повечето са като тебе и Дейвид, каза ни тя нелюбезно. Но тя го прави много по-добре, отколкото останалите. Тя има две малки деца и смята, че те също ще го правят добре, само че все още са прекалено малки. Обаче смята, че децата едва ли ще бъдат добри колкото мене. Казва, че аз правя най-силните картини от мисли, завърши с доволство Петра. Това ни най-малко не ме очудва, каза и Розалинд. Следващото, което трябва да научиш, е картините ти да са добри, а не само шумни, поохлади тя Петра. Сестра ми не се смути. Жената каза, че ще го прави още по-добре, ако упорствувам, а когато порасна, ще имам деца и те също ще могат да правят такива силни картини. Значи да упорствуваш, така ли? Каза Розалинд. А защо? Моето мнение е, че мисловните образи носят само беди. Но не и в Зеландия, каза Петра и поклати глава. От жената разбрах, че там всички искат да се научат да ги правят, а тези, които не успяват много, се занимават много усилено, за да се усъвършенствуват. Замислихме се върху думите й. Спомних си, че Чичо Ексъл ми разказваше за разни места отвъд черните брегове, където отклоненията смятали, че те са истинското подобие, а всички останали са мутанти. Тя каза, натърти Петра, че на хората, които разговарят само с думи, не им достига нещо. Каза, че трябва да ги съжаляваме, защото, колкото и да остаряват, те никога няма да започнат да се разбират по-добре.
Цял живот ще си бъдат самотни, никога няма да мислят като едно цяло. Не мога да кажа, че за сега изпитвам особено съжаление към тях, забелязах аз. Жената казва, че така трябва, защото на тях им се налага да водят много скучен и глупав живот, в сравнение с хората, които си изпращат картини, заяви Петра, сякаш изричаше мъдрост. Оставихме я да си бърбори. Повечето неща, за които разказваше, изглеждаха безсмислени, вероятно Петра не ги беше разбрала както трябва, но от всичко ставаше най-вече ясно, че зеландците, които и да бяха, където и да живееха, имаха много високо мнение за себе си. Започна да ми изглежда повече от вероятно, че Розалинд имаше право, когато твърдеше, че под първобитни жената има предвид обикновените хора в Лабрадор. Когато звездите изгряха, потеглихме отново. Продължавахме да криволичим в югозападна посока между групи дървета и шубраци. От уважение към предупреждението на Майкъл се движехме колкото се може по-тихо, наострили уши и очи да забележим веднага, ако ни пресрещат. Изминахме няколкото мили, без да чуем нищо, освен непрекъснатото приглушено потропване на конските копита, лекото проскърцване на поводите и кошовете, и от време на време, шума от някое животинче, което бяга от пътя ни. След 3 часа или повече, започнахме да различаваме пред себе си неясни очертания на по-тъмна местност, а след още малко, началото на друга гора, на плътна маса, която се издига като черна стена. В мрачината не можеше да се каже колко е гъста. Най-добре изглеждаше да продължаваме все напред, докато я стигнем, а после, ако излезе непроходима, да вървим по края, докато намерим подходящо място да навлезем във вътрешността. Така и направихме. Бяхме стигнали на около 100 ярда от гората, когато съвсем ненадейно отзад прозвуча изстрел и куршумът изсвири покрай нас. Конете се подплашиха и се втурнаха напред. Едва не изхвъркнах от коша. Задният кон се задърпа и поводът, с който беше вързан, се скъса. Конят препусна право към гората, но после се поколеба и зави наляво. Нашият кон през глава се втурна подире му. Не ни оставаше нищо друго, освен да се крепим и да се държим здраво за кошовете, носещи се сред облака от буци и камъни, отскачащи от копитата на първия кон. Някъде зад нас отново прозвуча изстрел и конете забързаха още повече. Известно време продължавахме да летим в тежък, разтърсващ земята галоп. После нещо проблесна отпред и малко вляво. Когато изстрелът прозвуча, конят ни се сепна, подскочи настрани, зави надясно и хукна към гората. Снишихме се още повече и навлязохме сред дърветата. Имахме късмет, че влязохме в гората там, където големите дървета растяха доста раздалечено, но въпреки това усещането беше кошмарно, клоните плющяха и се закачаха в кошовете. Великанският кон, без да обръща внимание, тежко вървеше напред, като избягваше по-големите дървета и се промъкваше по край по-малките, пробиваше си път с цялата си тежест, а клоните и фиданките попукваха и се чупеха под яростния му напор. След време конят, разбира се, забави ход, но паническата му решителност да избяга далече от пушките не намаля. Трябваше да се държа с ръце, крака и цяло тяло, за да се опазя да не стана на парчета вътре в коша и почти не се осмелявах да вдигна глава, за да огледам наоколо макар набързо, страхувах се да не ме удари някой клон. Не можех да кажа със сигурност дали ни преследват, но не изглеждаше вероятно. Под дърветата беше не само по-тъмно, но и всеки кон с обикновен ръст несъмнено щеше да се изкорми при опита си да ни последва през счупените стебла, които стърчаха като колове зад нас. Конят ни започна да се успокоява, забави крачка и се поукроти, вместо да се втурва, без да гледа, взе да избира пътя. След малко дърветата вляво се разредиха. Розалинд се наведе през коша, улови отново поводите и насочи животното нататък. Стигнахме по обиколен път до малко тясно пространство, където отново видяхме звезди над главите си. Дали това беше пътека, направена от хора, или естествена просека в гората, не се виждаше добре. За миг поспряхме и се чудехме дали да рискуваме и да тръгнем по нея, после решихме, че по-лекият път ще компенсира незгодите в началото на преследването, затова завихме на юг по пътеката. От едната страна се чу пукане на клони, и двамата с Розалинд се обърнахме нататък с готови за стрелба лъкове, но шумът идваше от другия великански кон. Пристигна в тръс от тъмнината, радостно изцвили и си зае мястото подирени, сякаш все още бе вързан за въжето. Сега повърхността беше още по-неравна.
Пътеката се виеше, заобикаляше по край стръпани скали, спускаше се по стръмни клисури, пресичаше малки потоци. Понякога имаше доста открити места, другаде короните на дърветата се преплитаха. Естествено, напредвахме бавно. Реших, че вече без съмнение се намираме в оградната област. Не се знаеше дали преследвачите щяха да се осмелят да ни търсят и там. Когато се опитахме да се посъветваме с Майкъл, той не ни отговори и предположихме, че спи. Недоумявахме дали беше дошло времето да се освободим от великанските коне, които ни издаваха. Може би трябваше да ги подгоним по пътеката, а да тръгнем пеша в друга посока. Трудно ни беше да вземем решение, без да имаме някакви вести. Щеше да бъде глупаво да прогоним животните, без да сме сигурни, че преследването ще продължи и в оградата, но ако го направеха, щяха да ни настигнат бързо, защото щяха да се придвижват много по-лесно през деня, отколкото ние сега. Освен това бяхме уморени и изгледите да тръгнем пеша далече не бяха привлекателни. Още веднъж безуспешно се опитахме да установим връзка с Майкъл. А миг по-късно вече бяхме лишени от тази възможност. Бяхме в едно от местата, където клоните се преплитаха над главите ни и образуваха тъмен тунел, през който конете вървяха бавно и внимателно. Внезапно нещо се стовари отгоре ми и ме притисна в коша. Нищо не бях забелязал и нямах възможност да стрелям с лъка. Тежестта отгоре ми изкара дъха, после в главата ми се изсипа дъжд от искри и накрая вече не усещах нищо. 14. Дойдох на себе се бавно, изглежда доста време бях прекарал почти в несвяст. Чух, че Розалинд ме вика, истинската Розалинд, която се криеше дълбоко и се показваше твърде рядко. Другата Розалинд, практичната, справящата се с всичко, представляваше нейно собствено творение, а не тя самата. Бях наблюдавал как тя изгражда този образ още като дете, чувствително, боязливо, но с воля. Тя осъзна по-рано от нас, вероятно инстинктивно, че се намира във враждебен свят, и целенасочено се подготвяше да му се противопостави. Бронята си направи постепенно, плочка по плочка. Бях гледал как намира оръжията си и как започва да ги употребява сръчно. Наблюдавах я как обмислено изгражда един характер, който представяше на света непрекъснато, затова понякога успяваше дори себе си да излъже. Обичах това момиче, нямаше съмнение. Обичах високото и стройно тяло, начина, по който накланяше глава, малките и остри гърди, дългите и стройни крака. Обичах походката й, сръчните й ръце, устните й, когато се усмихваше. Обичах медно златистата й коса, която падаше като тежка коприна в ръцете ми, атлазената кожа на раменете й, кадифените й страни, топлината на тялото й, уханието на дъха й. Беше лесно да обичаш тези неща, дори прекалено лесно, никой не можеше да не ги обича. Те се нуждаеха от защитните и средства, от черупката на независимост и безразличие, от преднамерено практичната, предизвикателна увереност, от престорената липса на интерес, от резервираното държание. Качествата й не бяха предназначени да разнежват, понякога тя неволно те нараняваше, но този, който знаеше защо и как става всичко това, можеше само да й се възхищава, пък дори и като на победа на изкуството над природата. Сега обаче скритата Розалинд ме викаше нежно, тъжно, захвърлила бронята си, оголила сърцето си. И отново, без думи. Съществуват думи, които, използвани от поет, постигат неуловимия едноцветен рисунък на телесната любов, но за всичко останало те се оказват несъвършени. Любовта ми преля към нея, нейната, към мене. Моята галеше и успокояваше. Нейната беше като ласка. Разстоянието и различието между нас се стопи и изчезна. Ние се срещахме, смесвахме се и се сливахме. Спряхме да съществуваме по-отделно, за миг се превърнахме в едно цяло от две части. Това беше изход от самотната човешка клетка, кратка симбиоза, която поместваше целия ни свят. Никой не познаваше скритата Розалинд. Дори Майкъл и останалите само я бяха мяркали. Те не знаеха каква е цената, с която беше изкована показващата се пред хората Розалинд. Никой от тях не познаваше моята мила, нежна Розалинд, която жадуваше свобода, внимателно отношение и любов, която вече се боеше от построеното от самата нея за собствената й защита, и която още повече се боеше, че може да среща живота без тази защита. Времето е без значение. Може би бяхме отново заедно само за миг. Смисълът на нещата е в тяхното съществуване, той няма измерения.
После се разделихме, и аз започнах да усещам разни земни неща. Мрачно сиво небе, някакво неразположение, а след малко и Майкъл, който разтревожено питаше какво ми се е случило. С известно усилие се съсредоточих. Не зная. Нещо ме удари, казах му аз. Но ми се струва, че вече съм наред. Само главата ме боли и не съм се наместил удобно. Едва когато му отговорих, усетих защо изпитвах такова неудобство. Все още се намирах в коша, но тялото ми беше някак свито, а самият кош продължаваше да се клати. Майкъл не намери отговора ми за много изчерпателен. Обърна се към Розалинд. Скочиха отгоре ни от надвисналите клони. Бяха четирима или петима. Един падна точно върху Дейвид, обясни му тя. Кой скочи? Попита Майкъл. Оградните жители, отвърна Розалинд. Изпитах облегчение. Минало ми беше през ума, че може да са били преследвачите. Тъкмо се канех да задам въпрос, какво беше станало по-нататък, когато Майкъл попита. По вас ли стреляха с нощи? Потвърдих, че бяха стреляли по нас, но можеше да са стреляли някъде и по нещо друго. Не. Само на едно място стреляха, каза ни той с разочарование. Надявах се, че са се объркали или че са тръгнали по грешна следа. Събраха ни всички заедно. Смятат, че е прекалено опасно да навлизат в оградата на малки групи. Предполага се, че след около 4 часа ще ни повикат, за да тръгнем. Мислят, че ще бъдем около 100 души. Решиха, че ако срещнем оградни жители и ги посплашим, ще си спестим някои неприятности в бъдеще. Най-добре оставете великанските коне, докато сте на тях, никога няма да скриете дирите си. Малко късно ни съветваш, каза му Розалинд. Аз съм в коша на първия кон с вързани ръце, а Дейвид е в коша на втория. А Петра къде е? Разтревожено попита Майкъл. Петра е добре. В другия кош на моя коне, побратимява се с човека, който ни пази. Какво точно се случи? Поиска да разбере Майкъл. Най-напред скочиха отгоре ни, после голяма група се показа иззад дърветата и спря конете. Накараха ни да слезем, свалиха и Дейвид. След като си поговориха и се поскараха, решиха да се отърват от нас. Затова отново ни натовариха на кошовете, качиха на всеки кон по един човек и ни пуснаха по-нататък, по същия път, по който вървяхме. Още по-навътре в оградата ли? Да. Е, поне посоката е възможно най-добрата, забеляза Майкъл, а как се държат? Заплашват ли? Не. Само внимават да не избягаме. Изглежда имаха някаква представа кои сме, но не знаеха какво точно да ни правят. Поскараха се малко по този въпрос, но мисля, че всъщност много повече ги заинтересуваха великанските коне. Човекът до мене изглежда съвсем безопасен. Разговаря с Петра невероятно сериозно, не съм убедена дали не е малко смахнат. Не можеш ли да разбереш какво се канят да правят с вас? Попитах го, но изглежда не знае. Просто са му поръчали да ни отведе някъде. Да. За първи път Майкъл не знаеше какво да каже. Да. Предполагам, единственото, което ни остава, е да изчакаме да видим. Няма да навреди обаче да му съобщиш, че идваме по диреви. С това Майкъл привърши разговора. Започнах да се въртя, мъчех се да се освободя. С известно затруднение успях да се изправя на крака в люлеещия се кош. Човекът от другия кош ме погледна доста приятелски. Тпру, стой! Викна той на коня и дръпна поводите. Свали вързаната през рамото си кожена манерка и ми я подхвърли, като държеше ремъка. Отпуших я, пих блажено и му я метнах обратно. Продължихме. Вече виждах какво ни заобикаля. Местността беше пресечена, гъстата гора беше намаляла, макар че не бе станала съвсем рядка. Дори и бегъл поглед ми стигна да се уверя, че баща ми е прав. Всичко изглеждаше като подигравка с нормалното. Не можех да определя със сигурност вида почти на никое дърво. Виждах познати стволове, върху които се крепяха съвсем други корони. Познати клони растяха от странни дънери, листата по тях също бяха странни. Известно време видимостта наляво бе скрита от фантастичен жив плет от гъст капинак, тръните бяха големи колкото лопати. На друго място пътят приличаше на пресъхнало речно корито, отрупано с огромни валчести камъни, които всъщност се оказаха кълбовидни плесени, растящи съвсем близо една до друга. Стволовете на някои дървета бяха толкова меки, че не можеха да стоят изправени, извиваха се и пълзяха по земята. Тук там имаше групи от дървета джуджета, сбръчкани и чепати, сякаш расли там от векове.
Отново незабелязано погледнах човека в другия кош. Изглеждаше напълно нормален, само дето беше много мръсен, с скъсани дрехи и смачкана шапка. Той усети погледа ми. За пръв път ли попадаш в оградата, момче? Да, отговорих му аз. Навсякъде ли е така? Той се засмя и поклати глава. Няма две места, които да си приличат. Затова и се нарича оградата, почти нищо тук не расте както трябва, но все пак. Все пак какво? Повторих аз. Все пак. Положително ще се оправи след време. Дивите земи някога са били ограда, но сега вече са по-стабилни, сигурно и местата, откъдето идвате, някога са били диви земи, но са придобили нормален вид. Предполагам, че Господ си играе с търпението ни, явно е, че никак не бърза. Господ ли? Попитах невярващо. Винаги са ме учили, че в оградата управлява дяволът. Човекът поклати глава. Така приказват там. Но не е вярно, момче. Дяволът се навърта точно по вашите места и гледа да си върши работата. Хората там са направо безочливи, истинско подобие и не знам си какво. Иска им се да бъдат като древните. Изпитанието не ги е научило, на нищо. Пък и древните са мислили, че са стигнали върховете. Имали си идеали, знаели как да управляват света. Оставало им само да подредят всичко хубавичко и да не го променят, защото смятали, че идеите им са много по-цивилизовани от идеите на Господ. И той отново поклати глава. Обаче не познали. Нямало начин да познаят. Не това са били последните думи на Господ, макар че те си мислели така. Думите на Господ никога не са последни. Когато това се случи, значи Господ е мъртъв. Но той не е мъртъв, той се променя и расте, както всичко живо. Затова, докато те се мъчели с все сила да нагласят всичко и да го подредят по някакъв вечен модел, който сами си измислили, той им изпратил изпитанието, съсипал ги и им напомнил, че животът се променя. Разбрал, че нищо няма да излезе от това, което ставало в момента, затова поразклатил торбата, за да види дали следващия път няма да се справят по-добре. Човекът спря, замисли се за миг, после продължи. Може да не я е поразклатил както трябва. Излиза, че на някои места явно се повтаря същото развитие. Например, там, откъдето идваш. С нищо не са се променили, вървят си по същия път, все още смятат, че са последната му дума, все още се мъчат до крайност да се запазят каквито са и да нагласят нещата по същия начин, който е предизвикал на времето изпитанието. Един ден Господ ще се ядоса, че не им е било за урок, и ще им покаже още една-две работи. Да. Казах аз, без да имам нищо предвид и се успокоих. Чувствувах колко странно е, че толкова много хора притежаваха положителни, макар и противоречиви сведения за възгледите на Господ. Човекът явно не беше съвсем сигурен, че ми е станало ясно. Размаха ръка към необикновения пейзаж пред нас и внезапно забелязах какво му има. Първите три пръста на дясната му ръка липсваха. Някой ден, заяви той, много от тези неща ще се стабилизират. Ще се появят нови растения, а това означава и нови животни. Изпитанието е било сътресение, за да започнем всичко от начало. Но там, където могат да отглеждат нормални животни и растения, унищожават отклоненията, подхвърлих аз. Опитват се да го правят, мислят си, че го правят, съгласи се той. Глупашки са си наумили да се придържат към равнището на древните, но така ли е наистина? Откъде знаят, че житото им, плодовете им и зеленчуците им са същите? Нали има спорове? И не излиза ли почти винаги, че накрая приемат тези видове, които дават най-високи добиви? Не кръстосват ли породи, за да получат издръжливост, повече мляко или месо? Ясно, изтриват от лицето на земята по-явните отклонения, но сигурен ли си, че древните изобщо биха познали сегашните породи? Аз поне никак не съм сигурен. Не може да се спре това, ясно е. Може само да пречиш и да унищожаваш, можеш да забавяш процеса, да го пригаждаш към собствените си цели, но той продължава. Та погледни тези коне. Одобрени са от правителството, казах му аз. Естествено. Точно за това ти говорех, отвърна той. Но ако това без друго продължава, не виждам каква нужда е имало от изпитанието, не се съгласявах аз. За някои форми това продължава, каза той, но не и за човека, не и за човешките видове като древните и като твоите хора, когато могат да го контролират. Те слагат клеймо на всяка промяна, препречват пътя и държат видът да е определен, защото имат нахалството да се смятат за съвършени. Мислят,
че те и само те са истинското подобие. Е, добре, ако те са истинското подобие, от това следва, че те са Господ, а щом са Господ, те се смятат за избрани да създават закони. До тук, не повече. В това е големият им грях. Опитват се да задушат живота, който иска да живее. Последните няколко изречения бяха изречени доста по-различно от останалите. За одушевление, което ме накара да подозирам, че отново се бях срещнал с някакъв вид религиозна вяра. Реших да изместя темата на разговора в по-практическа област, затова запитах защо са ни пленили. Не му беше особено ясно, само ме увери, че винаги постъпват така, когато чужденец навлезе в територията на оградата. Помислих върху думите му, след това отново се свързах с Майкъл. Какво предлагаш да им кажа? Попитах глас. Предполагам, че ще ни огледат. Когато открият, че сме физически нормални, ще трябва да им съобщим някаква причина, поради която бягаме. Най-добре им кажете истината, но я поспестете. Направете го точно като Кетерин и Сали. Доверете им само толкова, колкото е нужно, предложи Майкъл. Добре, съгласих се аз и се обърнах към Петра. Разбрали, Петра? Ще им кажеш, че можеш да предаваш мисли само на Розалинд и на мене. Няма да споменаваш нищо за Майкъл или за зеландците. Зеландците ни идват на помощ. Сега вече не са толкова далече, колкото бяха, каза ни доверително тя. Майкъл прие това със съмнение. Много хубаво, стига да успеят. Но не споменавай за тях. Добре, съгласи се Петра. Обсъдихме дали да кажем на хората, които ни пазеха, за възможното преследване, и решихме, че няма да ни навреди да го знаят. Човекът в другия кош не изглеждаше изненадан от тази вест. Много хубаво. Тъкмо това ни трябва, каза той. Но не обясни нищо повече и продължихме да си пробиваме път напред. Петра отново започна да разговаря с далечната си приятелка и нямаше съмнение, че разстоянието е намаляло. Силата, която Петра употребяваше, за да се свърже с нея, вече не беше толкова голяма и за първи път успях с огромно усилие да уловя откъслечно излъчването от другия край. Розалинд също го бе уловила. Зададе въпрос, в който вложи всичката си сила. Непознатата усили картината и тя достигна до нас ясно. Радваше се, че сме се свързали и искаше да научи повече, отколкото Петра можеше да й каже. Розалин ти обясни каквото можа за сегашното ни положение, съобщи, че не ни заплашва непосредствена опасност. Жената ни посъветва. Бъдете предпазливи. Съгласявайте се с всичко, което ви кажат и гледайте да печелите време. Подчертавайте, че ви заплашва опасност от собствените ви хора. Трудно е да ви дам съвет, защото не познавам племето. Някои племена от мутанти ненавиждат проявата на нормалност. Може би няма да е зле да преувеличите вътрешната разлика, която имате с другите хора. Най-важно от всичко е момиченцето. Трябва да го опазите на всяка цена. За пръв път срещаме такава сила на излъчване при толкова млад организъм. Как се казва детето? Розалинд го предаде с букви. После попита. А вие кои сте? Какво е това Зеландия? Ние сме новите хора, хората като вас. Хората, които могат да мислят заедно. Тези, които възнамеряват да построят един нов свят, различен от света на древните или на диваците. Хора, каквито Бог е пожелал да направи ли? Попитах аз и отново имах чувството, че темата ми е позната. Не ми е известно това. Как може да е сигурен човек? Но поне знаем, че можем да създадем по-добър свят от света на древните. Те са били само едни изобретателни получовеци, малко по-напреднали от диваците. Живели са откъснато един от друг, свързвали са ги само несъвършените думи. Често са се чувствували още по-откъснати поради различието в езиците и във вярванията. Някои от тях са можели да мислят самостоятелно, но не са били нещо повече от отделни индивиди. Понякога са можели да споделят чувствата си, но не са мислели колективно. Докато условията за живот били примитивни, това не им пречело, но колкото по-сложен правили света си, толкова по-малко успявали да се справят с него. Няма ли начин да постигат единодушие? Научили се да работят градивно на малко групи, но на големи групи предприемали само разрушителни действия. Лъмтели за напредък и после отказвали да срещнат с лице отговорностите, които изниквали. Създавали безкрайни проблеми, а после заравяли глави в пясъците на ленивата сигурност. Ясно ви е, че между тях не е можело да има нито истинско общуване, нито разбирателство.
В най-добрия случай те са били едни по-висши животни, нищо повече. Били са обречени на гибел. Ако не бяха предизвикали изпитанието, което почти ги унищожило, щяха да се размножават неразумно като животни, докато стигнеха до бедност и нещастие, а накрая и до глад и варварство. По който и път да са вървели, съдбата им е била предопределена, защото са били несъвършен вид. Отново ми хрумна, че тези зеландци имаха доста високо мнение за себе си. Човек, възпитаван като мене, трудно възприемаше подобно неуважение към древните. Докато все още се борех с това чувство, Розалинд попита жената. А вашият вид? Той как се е появил? Нашите прадеди са имали щастието да живеят на остров, по-скоро, на два острова, доста отдалечени от сушата. Дори и там те пострадали от последствията на изпитанието, макар и много по-малко, отколкото другаде, но се оказали откъснати от света и водили почти първобитен живот. После по някакъв начин започнали да се появяват хора, които можели да мислят заедно. След време тези, които го правили най-добре, открили други, които можели да го правят съвсем малко и ги научили да развият способностите си. Било естествено хората, които си предават мисли, да се женят помежду си, и така новият вид се закрепил. По-късно започнали да откриват и на други места хора, които предават мисли. Тогава разбрали какъв късмет са имали в Зеландия, открили, че дори и там, където не обръщали внимание на физическите отклонения, мислещите заедно хора обикновено били преследвани. Дълго време с нищо не можели да помогнат на себе подобните си на другите места, макар че някои се опитвали да доплават до Зеландия с пироги и понякога успявали. По-късно обаче, когато отново сме разполагали с машини, станало възможно да ги прехвърляме на сигурно място. Сега правим това винаги, когато успеем да се свържим, но за първи път се свързваме на такова голямо разстояние. Все още ми е трудно да стигам мислено до вас, но ще става все по-лесно. А сега трябва да прекъсна. Грижете се за момиченцето. То е изключително явление, невероятно важно. Трябва да го опазите на всяка цена. Мисловните образи избледняха и за миг не се улавяше нищо. После се обади Петра. Сигурно не беше успяла да следи всичко, но разбира се, беше разбрала добре края. За мене го каза, заяви доволна тя, с съвсем ненужна сила. Олюляхме се, после дойдохме на себе си. Внимавай, противно горделиво детенце. Още не си видяла косматия Джек, каза Розалинд и Петра се помълча. Майкъл, добави тя, стигна ли до тебе разговорът? Да, отвърна Майкъл малко сдържано. Видя ми се малко унизителен. Като че ли изнасяше лекция пред деца. И все още идваше от дявол знае колко далече. Не виждам по какъв начин могат да дойдат толкова бързо, че да ни окажат някаква помощ. След няколко минути вече тръгваме да ви търсим. Великанските коне тежко трополяха по пътеката. Пейзажът продължаваше да изглежда необичайен и страшен за човек, възпитаван в уважение към истинските видове. Е, повечето растения не изглеждаха толкова фантастични, колкото тези, които беше виждал Чичо Ексъл на юг, но, от друга страна, нищо не ми се струваше достатъчно познато, или дори приемливо за отклонение. Всичко беше толкова объркано, че като че ли вече нямаше значение дали едно дърво е аберация, или просто хибрид, и все пак изпитах облегчение, когато за малко излязохме от гората и тръгнахме по открита местност. Макар че дори храстите не бяха еднородни или познати, пък и тревата изглеждаше доста странно. Само веднъж спряхме, за да ядем и да пием вода, и след не повече от половин час отново бяхме на път. Около 2 часа по-късно, след като на няколко пъти отново навлизахме в гора, стигнахме до средно голяма река. От към нашата страна равнината слизаше стръмно и отвесно към водата, от другата страна се бяха наредили ниски червеникави скали. Тръгнахме по течението, като вървяхме горе по край брега. На четвърт миля по-нататък на едно място, белязано от страшно изродено дърво, по вид напомнящо на огромна дива круша, чието клони растяха само на един кичур на върха, имаше ров, дълбоко врязан в брега, по който можеха да се спуснат конете. Прегазихме реката диагонално и се насочихме към пролука в отсрещните скали. Когато я достигнахме, оказа се малко по-голяма от процеп, толкова се стесняваше на места, че кошовете се търкаха в стените и се промъквахме едва-едва. Продължаваше така 100 ярда преди пътят да се разшири и наклонът на земята да се изравни. Там, където склоновете на тунела се превръщаха в обикновени насипи, се бяха изправили 7-8 мъже с лъкове в ръце.
Те гледаха изумено великанските коне и като че се канеха да побягнат. Спряхме точно пред тях. Човекът в другия кош завъртя глава към мене. «Слизай, момче», каза ми той. Петра и Розалин вече се смъкваха от първия кон. Щом стъпих на земята, човекът удари животното и двата коня тежко продължиха напред. Петра оплашено се улови за ръката ми, но за сега всички парцаливи, рошави стрелци все още се интересуваха повече от конете, отколкото от нас. Групата по нищо не изглеждаше страшна. Една от ръцете, стиснала лък, беше шестопръста. Главата на друг беше като гладко кафяво яйце, без косъмче по нея или по лицето му. Трети имаше невероятно големи стъпала и длани. Това, което не беше наред в другите, явно бе скрито под укъсаните дрехи. Двамата с Розалинд споделихме чувство на облегчение, че не бяхме изправени пред невероятни страхоти, както почти очаквахме. И Петра придоби смелост, като видя, че никой от групата не отговаря на традиционното описание на косматия Джек. След малко, като изпратиха с поглед конете по пътеката, губеща се между дърветата, хората ни удостоиха с вниманието си. Двама от тях ни повикаха да вървим с тях, а другите останаха по местата си. Утъпкана пътека, дълга около 100 ярда, водеше надолу през гората до една поляна. Вдясно отново се издигаше стената на червеникавите скали, висока не повече от 40 стъпки. Те изглежда бяха обратната страна на хребета, който ограждаше реката. Предната част на скалите беше цялата в дупки. Грубо направени отклони стълби водеха до отвори горе на високото. Равнинната част отпред беше изпъстрена с грозни колиби и шатри. Между тях на 2-3 места димеше накладен огън. Няколко дрипави мъже и множество запуснати наглед жени се движеха насам натам доста лениво. Лутахме се по край коптори и бунища, докато стигнахме до най-голямата шатра. Беше направена от навес за сено, явно плячка от някое нападение, прикрепен към скелетото кастрени клони. Вътре, точно до входа, се виждаше седнал на столче човек, който вдигна поглед, когато приближихме. Като съзрях лицето му, за миг изпитах панически страх, толкова приличаше на баща ми. После го познах, беше човекът Паяк, когато бях видял като пленник в Лакнак преди 7-8 години. Двамата мъже, които ни доведоха, ни изблъскаха към него. Той заразглежда трима ни. Очите му шареха нагоре-надолу по стройната фигура на Розалинд по начин, който не допадаше нито на мене, нито на нея. После човекът се вгледа за по-дълго време в мене и кимна, сякаш беше доволен от нещо. «Помниш ли ме?» попита той. «Да», отвърнах аз. Той отмести очи от лицето ми, погледът му се плъзна по скупчените бърда и бараки, после отново се спря на мене. «Не е като Флокнак», каза той. «Не е», съгласих се аз. Той потъна известно време в размисъл. После попита. «Знаеш ли кой съм аз?» «Да, така ми се струва». Като че се досещам, отвърнах му аз. Той повдигна вежди въпросително. «Баща ми имал по-голям брат», казах аз. «Смята ли го за нормален, докато станал на 3-4 години? После анулирали удостоверението му и го изгонили». Човекът бавно кимна. «Така е, но не съвсем», каза той. «Майка му го обичала. И бавачката му била привързана към него. Затова, когато дошли да го вземат, вече бил изчезнал, но те, разбира се, потулили това. И биха потулили, ако можеха, цялата история, все едно, че не е била». Той отново замълча унесено. После добави. «Най-големият син. Наследникът. Лакнак се падаше на мене. И щях да го притежавам, да не беше това». Той протегна дългата си ръка и известно време я разглежда. После я отпусна и отново се взря в мене. «Знаеш ли каква дължина трябва да има човешката ръка?» «Не», признах си аз. «И аз не зная. Но някой в рай го знае, някой специалист по истинското подобие. Затова, никакъв Лакнак. Трябва да живея като дивак сред диваци. Ти най-големият син ли си?» «Единственият син съм», казах аз. «Имаше и след мене, но...» «Не получи удостоверение, а?» Кимнах утвърдително. «Значи и ти си загубил Лакнак». Никога не бях изпитвал тревога от този факт. Струва ми се, че изобщо не бях очаквал истински да наследя Лакнак. Винаги бях изпитвал чувство на несигурност, очаквах, почти уверен, че някой ден ще ме открият. Твърде дълго бях живял с това очакване, за да ме обземе възмущението, което огорчаваше човека Паяк. Сега, когато въпросът беше решен, аз се радвах, че съм успял да избягна опасността, и му го казах.
Той ме погледна замислено. Значи не ти достига смелост да се бориш за това, което ти се пада по право? Подхвърли той. Ако Локнак е твой по право, значи не може да е мой, подчертах аз. Но по-скоро искам да кажа, че ми дойде до гуша да се крия. Всички ние тук се крием, каза той. И така да е. Но поне можете да не се преструвате. Не живеете в непрекъсната лъжа. Не се следите какво правите всеки миг, нито премисляте два пъти, преди да си отворите устата. Той бавно кимна. Научихме за вас. Имаме си начини. Не ми е ясно само защо ви преследват така ожесточено. Ние мислим, обясних му аз, че ги тревожим повече от обикновените отклонения, защото няма начин да ни разпознават. Предполагам, че те подозират, че сме много повече на брой, а не могат да открият останалите, затова искат да ни заловят и да ни накарат да ги издадем. Една повече от добра причина да не се оставите да ви заловят, каза той. Усещах, че Майкъл се е свързал и че Розалинд му отговаря, но не можех да участвувам в два разговора едновременно, затова го оставих на нея. Значи идват право в оградата по Диреви. А колко души са? Попита той. Не знам точно, отвърнах аз, като размишлявах как най-добре да изиграя козани. По това, което чух за вас, трябва да имате начин да разберете, каза той. Чудех се колко ли му беше известно за нас и дали знаеше и за Майкъл, но не ми се видя вероятно. Той присви очи и продължи. Най-добре не се опитвай да ни мамиш, момче. Вас гледат да заловят, а вие ни докарахте бедата тук. Защо трябва да ни е грижа какво ще ви се случи? Много по-лесно е да оставим някой от вас там, където ще го намерят. Петра усети какво се криеше в думите му и се изплаши. Повече от 100 души, каза тя. Човекът за миг я погледна замислено. И все пак значи един от вас е с тях. Така и си мислех, забеляза той и отново кимна. 100 души е голяма група, за да я изпратят само подир трима ви. Прекалено голяма. Така значи. И той отново се обърна към мене. Имаше ли напоследък слухове, че нещо се готви в оградата? Да, признах аз. Той се засмя. Значи тъкмо ще ни помогнат. За пръв път са решили да вземат инициативата и да ни нападнат, като ви заловят, разбира се. Естествено, ще вървят по следите ви. Докъде са стигнали? Допитах се до Майкъл и разбрах, че главната група трябва да измине още няколко мили, преди да се присъедини към тези, които бяха стреляли по нас и бяха подплашили великанските коне. Трудността беше в това да намеря начин, по който да обясни разбираемо това положение на човека пред мене. Той обаче оцени усилията ми, без да изглежда особено обезпокоен. Баща ти с тях ли е? Попита той. Това беше въпрос, който досега бях внимавал да не поставям на Майкъл. И сега не го поставих. Просто помълчах и после му казах «не». С крайчеца на окото си забелязах, че Петра се готви да се обади и усетих как Розалин ти задържа. «Жалко», каза човекът паяк. От дълго време се надявах, че един ден ще срещна баща ти при равни условия. От това, което бях чул, предполагах, че и той ще е там. Може би не е чак толкова храбър защитник на истинското подобие, колкото приказват. И той продължи да се взира в мен с тежкия си проницателен поглед. Усещах как Розалинд ми съчувствува и ме разбира, за гдето не зададох въпроса на Майкъл, все едно, че ми беше стиснала ръката. После, съвсем внезапно, човекът спря да ми обръща внимание и започна да разглежда Розалинд. Тя отвърна на погледа му. Стоеше и както винаги излъчваше прямота и увереност. Продължително го гледаше с безразличие и студенина. После, за мое очудване, не издържа. Сведе очи. Изчерви се. А мъжът леко се усмихна. Но той грешеше. Това не изразяваше подчинение пред по-силната личност, пред завоевателя. Изразяваше отвращение и ужас, който пречупи защитния механизъм вътре в нея. Мярнах представата и за него, внушаваше преувеличена ненавист. Дълбоко скритите страхове на Розалинд изскочиха на повърхността, тя бе направо ужасена, не като жена, изпитала слабост пред мъж, а като дете, уплашено от чудовище. И Петра долови неволния образ, стресна се и изпищя. Хвърлих се върху него с цяло тяло, столчето се преобърна и той се стовари на земята. Двамата мъже отзад скочиха отгоре ми, но аз успях да нанеса поне един силен удар, преди да ме откъснат от него. Човекът паяк седна и потърка брадичката си. Усмихна ми се, но не му беше весело. Прави ти чест, призна той, но какво от това?
И се изправи на длъгнестите си крака. Не си забелязал какви са жените тук, а, момче? Огледай ги, като минаваш. Може би ще си изясниш някои неща. Освен това, тази може да има деца. От дълго време ми се иска да имам деца, дори ако те приличат малко на баща си. Той отново се усмихна, после ме стрелна смръщено. Най-добре приемай нещата каквито са, момче. Бъди разумен. Предоставям не повече от една възможност. И той отмести погледа си от мене към мъжете, които ме държаха. Махнете го от тука, каза им той. И ако не му стане ясно, че не трябва да се бърка, застреляйте го. Двамата ме изблъскаха обратно и ме поведоха. В края на поляната единият ме подритна с крак, за да тръгна по пътеката. Върви нататък, каза той. Изправих се и се обърнах, но единият мъж се целеше в мен с лъка. Даде ми знак с глава да се махам. Направих както ми заповядаха и продължих да вървя още няколко ярда, докато влязох в гората. После, под прикритието на дърветата, се втурнах назад. Те точно това и очакваха. Но не ме застреляха, само ме пребиха и ме захвърлиха в гъсталака. Спомням си как полетях във въздуха, но не помня как паднах на земята. 15. Усещах, че ме влачат. Бяха ме ловили под мишниците. Отместените клонки се връщаха обратно и ме шибаха през лицето. Тихо. Прошепна глас зад гърба ми. Нека почина малко. Сега ще ми мине, прошепнах в отговор. Спряха да ме влачат. Един миг лежах и се опитвах да се съвзема, след това се претърколих. Една жена, млада жена, седеше, подвила крака и ме гледаше. Слънцето вече бе слязло ниско и под дърветата бе сумрачно. Не я виждах добре. От двете страни на изгорялото и лице се спускаха тъмни коси, проблясващи черни очи ме гледаха изпитателно. Роклята й беше си спокъсан елек, избледняло светло кафяве на цвят, с петна по плата. Беше без ръкави, но най-много се очудих, че нямаше кръст. До тогава не бях срещал жена, която да не носи защитния кръст, пришит към дрехата си. Изглеждаше ми странно, почти неприлично. Известно време стояхме и се гледахме. После тя тъжно каза. Ти не ме позна, Дейвид. До този миг не я бях познал. Но от начина, по който произнесе Дейвид, разбрах. Софи. Извиках аз. Софи. Тя се усмихна. Милият Дейвид. Лошо ли те удряха, Дейвид? Опитах се да размърдам ръцете и краката си. Бяха схванати и ме боляха на няколко места. Болеше ме и тялото, и главата. Усетих съсирена кръв на лявата си буза, но като че ли нямах счупвания. Понечих да стана, но Софи протегна ръка и докосна рамото ми. Не, не още. Почакай малко, докато се стъмни. И продължи да ме гледа. Видях, когато ви водеха. Тебе, момиченцето и другото момиче, кое е то, Дейвид? Въпросът ти ме разтърси и дойдох на себе си. Като обезумял започнах да се мъча да се свържа с Розалинд и Петра, но напразно. Майкъл усети паниката ми и се обади, за да ме успокои. А и той самият изпита облегчение. Слава Богу, че се обади. Страшно се бяхме изплашили за тебе. Не се притеснявай. И двете са добре. Толкова са уморени и изтощени, че спят. А дали Розалинд? Казвам ти, нищо и няма. Какво се случи с тебе? Разказах му. Целият разговор отне само няколко секунди, но и това беше достатъчно, за да започне Софи да ме гледа с любопитство. Коя е тя, Дейвид? Повтори Софи. Обясних и, че Розалинд е моя братовчетка. Софи ме гледаше, докато говорех, и после бавно кимна. А той я желае, така ли? Попита тя. Така говореше, признах мрачно аз. А тя може да му роди деца, така ли? Какво се опитваш да ми кажеш? Попитах аз. Значи ти си влюбен в нея. Продължи Софи. Само думи. Тогава, когато умовете са се научили да се смесват, когато една мисъл не е само твоя, и човек е взел твърде много от другия, за да е изцяло само с себе си, когато е стигнал до там да вижда с общи очи, да обича с общо сърце, да се радва с обща радост. Когато има мигове на уеднаквяване и нищо не е отделно освен телата, жадуващи едно за друго. Когато съществува това, какво е думата? Съществува само нейното несъвършенство. Ние се обичаме, казах аз. Софи кимна. Взе в ръка няколко клончета и гледаше как кафявите и пръсти ги чупят. После каза. Той замина. Там, където се бият. За сега не я заплашва нищо. Тя спи, казах аз. И двете спят.
Софи отново ме погледна озадачено. Откъде знаеш? Казах и накратко, колкото се може по-лесно за разбиране. Докато слушаше, тя продължаваше да чупи клонки. После кимна. Спомням си. Мама говореше, че имало нещо такова. Нещо в начина, по който си научавал какво иска да каже още преди да е продумала. Това ли е било? Да, струва ми се. Мисля, че майка ти можеше да го прави малко, но не знаеше за това, казах аз. Сигурно е много хубаво да можеш да го правиш, каза Софи с завист. Все едно да имаш още очи вътре в себе си. Да, нещо подобно е, съгласих се аз. Трудно е да се обясни. Но не е толкова хубаво. Понякога причинява много болка. Да си отклонение, колкото и малко, носи болка. Винаги. Каза тя. Продължаваше да седи подвила крака, втренчила невиждащ поглед в ръцете на скута си. Ако тя му роди деца, той няма да ме иска повече, каза Софи накрая. Все още беше достатъчно светло, за да забележа, че по страните й блестяха сълзи. Софи, миличка, казах аз. Да не би да си влюбена в човека паяк. О, моля те, не го наричай така. Никой от нас не е виновен за това как изглежда. Името му е Гордън. Той е добър към мене, Дейвид. Привързане. Ако имаше толкова малко, колкото имах аз, щеше да знаеш какво значи това. Никога не си познавал самотата. Не можеш да разбереш ужасната празнота, която ни заобикаля тук. Щях с радост да му родя деца, ако можех. О, защо постъпват така с нас? Защо не ме убиха? Щеше да бъде по-милосърдно, отколкото това. Тя седеше, без да издава звук. Сълзите се изплъзваха изпод стиснатите и клепачи и течаха по лицето й. Хванах ръката й. Спомних си как ги гледах. Мъжът, уловил жената за ръка, фигурката върху товарния кон, махаща с ръка за сбогом, докато изчезваха сред дърветата. Аз, безутешен, бузата ми все още влажна от целувката, стиснал в ръка вързана с жълта панделка кадрица. Погледнах Софи сега и сърцето ме заболя. Софи, казах аз. Скъпа Софи. Това няма да стане. Разбираш ли? Няма да стане. Розалинд никога няма да го позволи. Зная това. Софи отново отвори очи и ме погледна през сълзи. Не можеш да знаеш такова нещо за друг човек. Просто се опитваш да ме. Не, Софи. Наистина зная. Двамата с тебе знаехме съвсем малко един за друг. Но с Розалинд не е така, това е част от общите ни мисли. Тя ме гледаше недоверчиво. Истината ли казваш? Не разбирам. Как би могла да разбереш? Казвам ти истината. Знам какво изпитваше Розалинд към човека па. Към този човек. Софи продължаваше да ме гледа малко неспокойно. Но ти не виждаш какво мисля аз, нали? Попита ме тя леко разтревожена. Така, както и ти не знаеш какви са моите мисли, уверих аз. Това не е шпиониране. По-скоро винаги можеш да изказваш мислите си с думи, ако поискаш, но също можеш, ако пожелаеш, да ги запазиш за себе си. По-трудно ми беше да го обяснявам на нея, отколкото на Чичо Ексъл, но продължавах да се опитвам да го предам с прости изрази, докато изведнъж осъзнах, че се е стъмнило и приказвам на една фигура, която едва виждам. Спрях. Достатъчно тъмно ли е сега? Да. Но най-разумно ще бъде да вървим предпазливо, каза ми тя. Можеш ли да се изправиш на крака? Не сме далече. Станах и веднага усетих болките в цялото тяло и раните, но само толкова. Софи като че ли виждаше по-добре от мен в тъмното, лови ме за ръка и ме поведе. Гледахме да не се отдалечаваме от дърветата, но виждах как вляво проблясват огньове и разбрах, че заобикаляме лагера. Тръгнахме по край него, докато стигнахме ниските скали, ограждащи северо-западната му страна, след това се спуснахме и вървяхме в сянката на скалите още около 50 ярда. После Софи спря и опря ръката ми на една от грубо направените стълби, които бях забелязал, облегнати на скалите. Върви след мене, прошепна ми тя и изведнъж се понесе нагоре. Аз се изкатерих по-внимателно и стигнах горния край на стълбата, опрян на една площадка. Софи протегна ръка и ми помогна да се покача горе. Сядай, покани ме тя. Вече беше много по-тъмно, отколкото, когато се изкачвах. Софи пипнешком се движеше и търсеше нещо. След малко видях искри, опитваше се да светне с огниво. Духаше искрите, докато успя да запали две свещи. Бяха къси и дебели, пушеха много, докато горяха, и миришеха отвратително, но осветяваха наоколо.
Видях, че се намираме в пещера, дълбока около 15 и широка около 9 стъпки, издълбана в песъчливата скала. На входа беше закачена кожа, която го затваряше. В единия отдалечен ъгъл имаше дупка в тавана, откъдето непрекъснато капеше вода, всеки миг. Падаше в дървена копаня, прелялата вода се стичаше по улей през цялата пещера и излизаше навън. В другия отдалечен край се намираше легло, направено от клонки, застлано с кожи и с скъсано одеяло. Имаше купички и кухненски принадлежности. Близо до входа се виждаше издълбано въглено огнище, сега празно, забелязах и хитро измислен отвор, за да излиза димът. От пукнатини в стените стърчаха дръжките на няколко ножа и други инструменти. Близо до постелката от шубраци имаше копие, лък и кожен колчан с около дозина стрели. Това беше почти всичко. Спомних си кухнята в къщата на Уендерови. Чистата, светла стая, която ми изглеждаше толкова уютна, защото нямаше надписи по стените. А тук свещите мъждукаха, мазният им дим се издигаше към тавана и вонеше. Софи загреба с съдинка вода от копанята, измъкна един сравнително чист парцал от дупка в стената и ги донесе при мене. Изми кръвта от лицето и косата ми и огледа раната. Нищо особено. Не е дълбока, успокои ме тя. Измих ръце в съдинката. Софи изля водата в улея, изплакна съдинката и я прибра. Гладен ли си, Дейвид? Попита тя. Много, казах аз. Цял ден не бях ял нищо, освен когато бяхме спрели за малко. Почакай ме. Няма да се бавя, поръча ми тя и се измъкна под кожата на входа. Седях, гледах сенките, танцуващи по каменната стена, и слушах почукването на капките. Нищо чудно, казах си аз, в оградата това да е дори разкош. Ако имаше толкова малко, колкото имах аз. Така говореше Софи, макар че не беше имала предвид вещи. За да се откъсна от чувството на самота и нищета, потърсих компанията на Майкъл. Къде си? Какво става с тебе? Попитах глас. Разположихме се да пренощуваме, отвърна ми той. Прекалено е опасно да продължаваме в тъмното. И се опита да ми предаде картината на мястото точно както го беше видял на залез слънце, но тя напомняше на много други места по пътя. Цял ден се придвижваме бавно. Беше изморително. Оградните жители добре познават горите си. Очаквахме засада някъде по пътя, но през цялото време само ни обстрелваха и дразнеха. Имаме само 3 убити, но 7 са ранени, при това 2, сериозно. Обаче продължавате към нас. Да. Смятат, че за първи път сме струпали значителна сила и ни е предоставена възможност да дадем урок на оградните жители, който да ги поукроти за известно време. Освен това много искат да заловят 3 ви. Носи се мълва, че в Уакнаки околностите има 2 дузини или повече такива като нас, затова трябва да ви хванат, за да кажете имената им. Майкъл замълча за миг, но когато продължи, изглеждаше разтревожен и нещастен. Всъщност, Дейвид, боя се, много се боя, че там има вече само 1 човек. Само 1 ли? Рейчел успя да се свърже с мене, почти в края на обсега си е, много слабо я улавях. Каза, че нещо станало с Марк. Дали не са го хванали? Не, тя не смята така. Иначе той щеше да й го съобщи. Просто спрял да предава. От 24 часа не се е обаждал. Може би се е случило нещастие. Нали си спомняш Уолтер Брент, момчето, което бе затрупано под отсечено дърво? И той така беше спрял. Възможно е. Рейчел не знае какво да мисли. Страхува се, сега остава съвсем сама. Беше почти в края на обсега, както и аз горе-долу. Още 2-3 мили и вече няма да има връзка. Странно е, че не съм чул поне твоята част от разговора, казах му аз. Може би си бил в безсъзнание, предположи той. Е, когато се събуди Петра, ще може да се свърже с Рейчел, напомних му аз. Нейният обсек изглежда е безкраен. Да, разбира се, бях забравил, съгласи се той. Това ще помогне малко на Рейчел. Няколко минути по-късно една ръка повдигна кожата и остави на входа на пещерата някаква гаванка. После и самата Софи се промъкна вътре и ми подаде храната. Скъси изгорелите фитили на отвратителните свещи и приседна върху кожата на някакво неизвестно животно, докато аз започнах да се храня с дървена лъжица. Яденето беше странно, като че ли се състоеше от разни филизи, парчета месо и изсъхнал твърдо изпечен хляб, но като цяло не беше лошо и ми дойде много добре.
Изядох го с апетит почти до трошица, когато внезапно се стреснах и излях пълната лъжица върху ризата си. Петра се беше събудила. Отговорих и веднага. Тя мигновено превключи отониние на въодушевление. Това ме ласкаеше, но ми причиняваше почти същата болка. Явно беше събудила и Розалинд, защото долових и нейната реакция в настъпилата бъркотия. Майкъл питаше какво по дяволите се е случило, а зеландската приятелка на Петра разтревожено протестираше. След малко Петра се овладя и суматохата намаля. Усети се, как всички облегчено се отпуснаха. Да не и се е случило нещо. Какви бяха тези гръмотевици и светкавици? Попита Майкъл. Петра ни обясни, като явно полагаше усилия да го направи по-кротко. Мислехме, че Дейвид е мъртъв. Мислехме, че са го убили. Вече улавях и мислите на Розалинд, които се оформяха в разбираеми образи от нещо като водовъртеж. Едновременно се чувствувах смирен, слисан, щастлив и разтревожен. Колкото и да се стараех, в отговор аз не можех да мисля много по-ясно. Майкъл сложи край на това, като каза. Едва ли е прилично да го правите в чуждо присъствие, забеляза той. Когато се откъснете един от друг, може да обсъдим и някои други неща. И след като помълча, добави. Е, какво е положението? Описахме му го. Розалинд и Петра се намираха все още в шатрата, където ги бях видял за последен път, човекът паяк заминал, като оставил някакъв едър, червено-белокос мъж да се грижи за тях. Обясних му къде съм аз. Значи така, каза Майкъл. Твърдите, че човекът паяк като че ли представлява тамошната власт и че е отишъл към мястото на битката. Нямате представа дали ще вземе участие в нея лично или просто е замислил някакъв тактически ход, защото във втория случай може да се върне всеки момент. Нямам представа, признах си аз. Розалинд рязко се намеси, никога не я бях виждал толкова близо до състоянието на истерия. Страхувам се от него. Той не е като другите. Не е като нас. Изобщо не прилича на човек. Ще бъде ужасно, все едно, че е животно. Не, никога не бих могла. Ако се опита да ми направи нещо, ще се самоубия. Върху всичко това Майкъл като че ли изсипа ведро с ледена вода. Не бива да постъпваш толкова глупаво. Ако се наложи, него ще убиеш. И с чувството, че е разрешил това положение изцяло, той се зае с друго. Затова с пълна сила отправи въпрос към приятелката на Петра. Още ли смятате, че ще стигнете до нас? Отговорът дойде все пак от доста далече, но явно без вече да са правени усилия. Беше спокойно и уверено да. А кога? Попита Майкъл. Преди да отговори, жената помълча, сякаш се съветваше с някого, после каза все така уверено. След не повече от 16 часа. Съмненията на Майкъл намаляха. За първи път той си позволи да допусне възможността, че тя може да ни помогне. Тогава изниква въпросът, как да осигурим запазването на живота на трима ви толкова дълго, каза замислено той. Почакайте. Задръжте малко така, помолих ги аз. Погледнах Софи. Пушещите свещи светеха достатъчно, за да видя, че тя наблюдава внимателно и малко неспокойно лицето ми. С онова момиче ли разговаряш? Попита ме тя. И с сестра си. Вече са будни. В шатрата са. Пази ги един албинос. Вижда ми се странно. Странно ли? Очуди се тя. Като че ли по-подходящо беше да ги пази жена. Това е оградата, припомни ми тя с горчивина. Да. Разбира се. Казах аз с чувство на неудобство. Виж какво, въпросът е следният. Мислиш ли, че има начин те да се измъкнат оттам, преди той да се е завърнал? Струва ми се, че сега е моментът. Завърне ли се той? И аз свих рамена, като я гледах в очите. Тя обърна глава и известно време стоя така, съзерцавайки свещите. После ми кимна. Да, така ще бъде по-добре за всички нас, освен за него, добави тя някак тъжно. Да, мисля, че можем да го направим. Веднага ли? Тя отново кимна. Взех копието, което лежеше до постелката и го претеглих на ръка. Беше малко леко, но доста добре уравновесено. Тя го погледна и поклати глава. Ти ще останеш тук, Дейвид. Но. Започнах аз. Не. Ако те видят, ще обявят тревога. Иначе никой няма да обърне внимание, че отивам в шатрата му, дори да ме види. Това ми изглеждаше разумно. Оставих копието, макар и с нежелание. Но ти би ли могла? Да, отвърна решително тя.
После стана и отиде до една от дупките в стената. Оттам измъкна нож. Широкото острие беше чисто и блестеше. Изглежда, по всяка вероятност е било отмъкнато от някоя кухня при нападението на ферма. Софи затъкна ножа в пояса си, остана да стърчи само тъмната дръжка. После се обърна към мене и дълго време ме гледа. Дейвид. Започна тя предпазливо. Какво? Попитах аз. Тя размисли и каза с друг тон. Можеш ли да ги помолиш да не вдигат шум? Каквото и да се случи, да не издават нито звук. Предай им да ме последват, да намерят нещо тъмно, в което да се загърнат. Можеш ли да им го обясниш добре? Да, отвърнах аз. Но бих искал ти да ми позволиш. Тя поклати глава и ме прекъсна. Не, Дейвид. Само ще увеличим риска. Не познаваш обстановката. Тя угаси свещите и повдигна кожата. За миг мернах силуета и на фона на нета и гъстата тъмнина на входа, после изчезна. Предадох поръките и на Розалин ти внуших на Петра, че е нужно да пази тишина. После не ми оставаше нищо друго, освен да чакам и да слушам как водата капе в тъмнината. Не можех да остана толкова дълго неподвижен. Отидох до входа и подадох навън глава. Беше нощ. Между бараките горяха няколко огнища, насам-натам се движеха хора, защото виждах как светлината изчезва, когато те минават пред огъня. Чуваха се приглушени гласове, някакъв общ шум от леки движения, като фон. Нощна птица дрезгаво изкрещя някъде наблизо, в далечината прозвуча рев на див звяр. И толкова. Всички чакахме. От време на време Петра излъчваше някакъв прилив на възбуда. Никой не обърна внимание на това. После от Розалинд дойде някакъв успокояващ образ, означаващ всичко е наред, но в него имаше и добавачен елемент, изразяващ изненада. Видя ми се по-разумно да не отвличам вниманието й, като питам какво се бе случило. Ослушвах се. Нямаше нищо тревожно, нищо не се промени в смесицата от звуци. Стори ми се, че измина много време, преди да чуя как скриптят камъчетата под краката на някого точно в подножието на Софината пещера. Коловете на стълбата леко се отъркаха о скалата, когато ги притисна тежестта на телата. Влязох навътре в пещерата, за да не стоя на пътя. Розалин тихо попита, малко неуверено. Всичко наред ли е, Дейвид? Тук ли си? Да. Влизайте, отговорих аз. На отвора се появи бледото очертание на една фигура. После се появи втора, по-малка, после трета. Запълниха изцяло входа. След малко Софи отново запали свещите. Розалинд, както и Петра, наблюдаваха безмълвно и ужасено, без да могат да откъснат погледа си, как Софи загреба вода от копанята, после изми кръвта от ръцете си и изчисти ножа. 16. Двете момичета се гледаха с любопитство и недоверие. Очите на Софи шареха по Розалинд, облечена в рокля от домоткано платно с пришит отгоре кафяв кръст, и спряха за миг върху кожените й обувки. После Софи погледна цървулите си от тънка кожа и късата си, дрипава пола. Докато се разглеждаше, тя откри нови петна, които не се намираха по елечето и преди половин час. Без ни най-малко смущение Софи съблече дрехата си и я накисна в студената вода. А на Розалинд каза. Трябва да махнеш кръста. Също и нейния, добави тя, като посочи Петра. По тях си личите. Ние, жените от оградата, не смятаме, че кръстът ни е вършил някаква работа. И мъжете го ненавиждат. И като извади от цепнатината малък нож с тънко острие, и го подаде. Розалинд го пое неуверено. Погледна ножа, после кръста, който беше част от всяка дреха, която бе обличала. София наблюдаваше. И аз носех кръст, каза тя. И на мене не ми помогна. Розалинд ме погледна, все още неуверена. Аз и кимнах. Изглежда по тези места не обичат да им напомнят за истинското подобие. По всяка вероятност е дори опасно, казах аз, като погледнах Софи. Опасно е, каза тя. Не само, че е отличителен знак, звучи и като предизвикателство. Розалинд вдигна ножа и започна доста неохотно да пори шевовете. Обърнах се към Софи. А сега? Не е ли по-добре да се опитаме да се измъкнем колкото се може по-далече, преди да се развидели? Софи, която все още плакнеше елечето си, поклати глава. Не. Всеки миг ще намерят убития. И ще започнат да ви търсят. Ще решат, че ти си убил пазача и че тримата сте избягали в гората. Никога няма да им хрумне да ви търсят при мене, откъде на къде. Но ще преровят цялата околност. Предлагаш да останем тук? Попитах аз.
Тя кимна. Да речем за 2-3 дни. А като престанат да ви търсят, ще ви изпроводя. Розалинд замислено вдигна поглед от дрехата си. А защо правиш всичко това за нас? Попита тя. Обясних и за Софи и за човека паяк много по-бързо, отколкото можеше да се каже с думи. Но това сякаш не я задоволи напълно. Двете с Софи продължиха да се разглеждат на мъждукащата светлина. Софи захвърли лечето си във водата с плясък. После бавно се изправи. Наведе се към Розалинд, черните кадрици се спускаха по голата и гръд, очите й бяха и присвити. Върви по дяволите, каза злобно тя. Върви по дяволите и ме остави на мира. Розалинд се изпъна като струна, готова да посрещне всичко. Аз се преместих, за да мога да скоча между двете, ако стане нужда. Живата картина се задържа доста дълго. Софи, сама в чувствата си, полугола, само по пърцаливата пола, заплашително изчакваше. Розалинд седеше, облечена в кафявата си рокля, лявата част на отпрания кръст висеше, златистата й коса блестеше на светлината на свещите, хубавите й черти бяха изкривени, очите й бяха неспокойни. Критичното положение отмина, напрежението отслабна. Ожесточението изчезна от очите на Софи, но тя не помръдна. Устата й леко се изкриви и тялото й потръпна. После повтори грубо, с огорчение. Върви по дяволите. Какво чакаш? Присмивай ми се, проклето да е хубавото ти лице. Присмивай ми се, защото наистина го обичам, да, обичам го. И тя се засмя с странен, гърлен смях. Господи, какво значение има това? Има ли някакво значение? И да не беше влюбен в тебе, за какво щях да съм му аз, такава? Тя притисна длани към лицето си и остана за миг така, като се разтърсваше цяла, после се обърна и се хвърли върху леглото от клони. Стояхме загледани в тъмния ъгъл. Единият и цървул се беше изхлузил. Виждах кафявата й, мръсна пета и шестте пръста. Обърнах се към Розалинд. Очите ни се срещнаха, изпълнени с разкаяние, ужасени. Инстинктивно Розалинд се накани да се изправи. Поклатих глава и тя с нежелание отново седна. Единствените звуци, които се чуваха в пещерата, бяха безнадеждният, самотен плач на Софи и водата, която капеше. Петра погледна с очакване първо нас, после фигурата на леглото, после отново нас. Тъй като никой не се помръдна, тя реши, че инициативата е в нейни ръце. Прекоси пещерата и коленичи загрижено до леглото. После предпазливо докосна с ръка тъмната коса. «Не дай», каза тя. «Моля те, не дай». Софи се сепна и плачът спря. Последва мълчание, след което една почерняла рука прегърна Петра. Хлипането вече не беше толкова отчаяно. Не беше толкова сърцераздирателно. Макар че причиняваше мъка и болка. Събудих се с неприятно чувство, бях се схванал и замръзнал на коравия каменен пот. Почти в същия миг се обади Майкъл. Да не искаш да спиш цял ден. Огледах се и видях през процепа на кожата късче светло небе. Кое време е? Попитах глас. Около 8 часа трябва да е. От 3 часа се е разсъмнало и вече водихме бой. Какво стана? Подозирахме засада, затова изпратихме един отряд да заобиколи и да излезе от към фланга. Той се сблъска с подкреплението им, което следваше засадата. Изглежда, те сметнаха, че отрядът е основната ни сила. Като резултат претърпяха пълно поражение, а ние имаме само 2-3 ранени. И сега продължавате към нас. Предполагам, че те ще се съберат някъде, но за сега се разбягаха. Без да ни окажат никаква съпротива. Тази вест далече не беше радостна. Обясних на Майкъл положението ни, казах му, че няма надежда да се измъкнем от пещерата през деня, без да ни забележат. От друга страна, ако останехме, а лагерът паднеше, положително щяха да го претърсят и да ни заловят. А зеландските приятели на Петра? Попита Майкъл. Мислиш ли, че наистина можем да разчитаме на тях? На въпроса му отговори самата зеландка, при това доста хладно. Можете да разчитате на нас. Остава ли времето, което посочихте, непроменено? Да не ви е забавило нещо? Попита Майкъл. Остава същото, увери ни тя. Точно след 8:30 часа. После леко обиденият тон, с който говореше, се промени и мислите и се обагриха с нов оттенък, излъчващ страхопочитание. Това наистина е една страшна страна. Не за първи път виждаме зли земи, но никога не си бяхме представяли нещо чак толкова ужасно.
В продължение на стотици мили земята като че ли се е стопила и се е превърнала в черна стъкловидна маса. Не се вижда нищо друго, нищо, освен стъкло, като замръзнал мастилен океан. После следват поясите на злите земи. После отново пустош от черно стъкло. Така продължава без край. Какво ли се е случило по тези места? Какво може да са направили хората, за да превърнат земята в картина на ужас? Не е за чудене, че не сме идвали насам до сега. Все едно, че човек прекрачва през края на света и навлиза в покрайнините на ада. Тука не може да съществува никаква надежда, всяка разновидност на живота е завинаги изличена. А защо? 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 Силата на богове е била в ръцете на деца, знаем това, но безумни ли са били тези деца, всичките ли са били безумни? Планините са пепелища, равнините, черно стъкло, а има столетия от тогава. Толкова е подтискащо. Ужасно подтискащо. Чудовищна е била лудостта. Страшно е да си помисли човек, че цяла раса може да се побърка. Ако не знаехме, че вие се намирате от другата страна, щяхме да завием обратно и да избягаме. Петра я прекъсна и рязко затъмни всичко останало с тревогата си. Не знаехме, че се е събудила. Не мога да твърдя, че беше разбрала всичко, но явно беше уловила мисълта, че зеландците могат да не дойдат. Отидох до нея и се опитах да я успокоя, за да може приятелката й отново да се включи и да я увери, че идва. Оплахата й премина и тя се посъвзе. Обади се Майкъл, който попита. Дейвид, ами Рейчел? Спомних си притеснението му от предишната вечер. Петра, миличка, казах аз, вече сме много далече и никой от нас не може да се свърже с Рейчел. Би ли я попитала нещо? Петра кимна. Искаме да знаем дали е чула нещо за Марк, откакто е говорила с Майкъл. Петра зададе въпроса, после поклати отрицателно глава. Не, нищо не е чула. Мисля, че се чувствува много нещастна. Иска да знае дали Майкъл е добре. Кажи, че е добре. Че всички сме добре. Предай, че ние я обичаме, че ни е много мъчно, дето е сама, но трябва да бъде храбра и предпазлива. Не бива да показва пред никого, че е разтревожена. Тя разбира това. Каза, че ще се опита, докладва ни Петра, после за миг се замисли и добави, Рейчел се страхува. Плаче вътрешно. Иска да бъде с Майкъл. Тя ли ти каза това? Попитах аз. Петра поклати глава. Не. Но това се криеше в мислите и аз го видях. По-добре да не го казваме на останалите, реших аз. Не е наша работа. Скритите мисли на човек всъщност не са предназначени за други го, затова трябва да се правим, че изобщо не сме ги забелязали. Добре, съгласи се спокойно Петра. Надявах се, че съм постъпил добре. Когато поразмислих, вече изобщо не бях сигурен, че особено много ми се нрави тази работа с скритите мисли. Припомнях си разни неща и се чувствувах малко неловко. Софи се събуди след няколко минути. Отново изглеждаше спокойна и уверена, сякаш снощната буря беше отзвучала. Накара ни да отидем във вътрешността на пещерата и вдигна кожата, за да влезе дневната светлина. След малко запали огън в издълбаната дупка. По-голямата част от дима излизаше през входа, останалата имаше преимуществото, че се кълбеше и пречеше да се вижда вътрешността на пещерата отвън. Софи загреба с лъжица от 2-3 торби, изсипа взетото в една желязна паница, добави малко вода и сложи съдинката на огъня. Наглеждай го, поръча тя на Розалинд, излезе и се спусна надолу по стълбата. След около 20 минути тя надникна от входа. Хвърли две сухи питки през прага и после се изкатери горе. Отиде при огъня, разбърка яденето и помириса съдържанието. Добре ли става? Попитах аз. Не е там работата, каза тя. Намерили са го. Смятат, че ти си го убил. Рано тази сутрин са претърсвали, но не навсякъде. Щяха да претърсят по-цялостно, ако бяха повече хора. Но си имат и други тревоги. Мъжете, които отидоха да се бият, се завръщат по двама, по трима. Знаеш ли какво се е случило? Казах и, че засадата им не е успяла и като последствие са престанали да се съпротивяват. Докъде са стигнали вече? Поиска да узнае тя. Попитах Майкъл. За първи път излязохме от гората и се движим по неравна открита местност. Предадох думите му на Софи. Тя кимна. Остават им 3 часа, или дори по-малко, докато стигнат до реката. И като загреба с лъжица, сипа кашата в купички. На вкус кашата беше по-добра, отколкото на вид. Хлябът се ядеше по-трудно.
Софината уши едната питка с камък. Трябваше да размекваме парчетата във вода, преди да ги поглъщаме. Петра се оплака, че храната не била хубава, както вкъщи. Това и припомни нещо. Без да предупреди, тя изстреля въпроса си. Майкъл, баща ми там ли е? Въпросът го завари неподготвен. Усетих как отговаря да, преди да може да подтисне мисълта. Погледнах Петра с надеждата, тя не е схванала какво означава на практика това. Слава богу, не беше схванала. Розалинд остави купичката и безмълвно се вторачи в храната. Любопитно е, че подозрението на човек за съществуването на нещо го предпазва твърде малко от сътресението, когато се окаже, че предположението му е вярно. Изведнъж си припомних гласа на баща си, нравоучителен и неумолим. Представих си израза, който имаше лицето му в подобни случаи, сякаш го виждах, когато казва «Дете». Дете, което ще порасне и ще има собствени деца, и чрез тях ще замърси света ни, докато се окажем заобиколени от уроди и мутанти. Така е ставало там, където волята и вярата са били слаби, но при нас това няма да се случи. После чувах гласа на Леля Хериот. Ще се моля Господ да изпрати милосърдие в този страшен свят. Клетата Леля Хериот, нейните молби излязоха толкова безплодни, колкото и надеждите й. Що за свят беше този, в който подлагаха човека на такива гонения? Що за хора бяха това? Розалинд докосна ръката ми. Софи вдигна поглед. Когато видя лицето ми, изражението й се промени. Какво има? Попита тя. Розалинд ти обясни. Очите на Софи се разшириха от ужас. Тя погледна първо мене, после Петра, после отново премести замисления си поглед върху мене. Понечи да каже нещо, но сведе очи и не изрече мисълта си. И аз погледнах Петра, после Софи, дрипите, в които беше облечена, и пещерата, в която бяхме. Чистота ли? Воля Божия ли? Уважение към бащата ли? Нима очаква да му простя, а може би трябва да се помъча да го убия? Мисълта ме сепна. Улових се, че бях излъчил това усещане. Не се занимавай с него, отвърна с рязък, ясен образ зеландката. Твоята задача е да оцелеете. Нито неговият вид, нито начинът им на мислене ще се задържат дълго. Те са шедьоварът на сътворението, те са изпълнени с стремежи, но по-далече няма да стигнат. Защото живот означава промяна, по промяната той се различава от скалите, тя е заложена вътре в него. Какво толкова представляват последните повелители на сътворението, че очакват да останат самите те непроменени? Живата форма е заплашително предизвикателство към еволюцията, ако не се приспособи, еволюцията се преустановява. Идеята, че човек е завършен вид, е плотна върховна суета, еднаквото подобие представлява светотатствен мит. Древните са станали причина за изпитанието и то ги е направило на парчета. Баща ти и неговият вид са част от тези парчета. Те са се превърнали в минало, без сами да съзнават това. Все още твърдо вярват, че съществува съвършен модел, който трябва да защищават, затова скоро ще постигнат равновесието, към което се стремят, и то в единствената му възможна форма, ще заемат своето място сред вкаменелостите. Образите й загубиха своята грубост и рязкост. Появи се оттенък, който ги омекоти, но независимо от това зеландката изглежда бе изпаднала в настроение, което изискваше да представя мислите си пророчески, защото тя продължи. Бебето се успокоява на майчината груд, но след време го отбиват. Постигането на независимост и прекъсването на връзките в най-добрия случай е безрадостен процес и за двете страни, но това е необходимост, макар че всеки се опитва да й се противопостави и да използва това срещу другия. Пъпната връв отдавна е срязана в единия край, напразни ще бъдат усилията да не я среже човек и в другия край. Независимо дали рязката непоносимост и горчивото отричане са броня, с която се прикриват страхът и разочарованието, или са официалното облекло на садиста, те и в двата случая прикриват враг на човешкия прогрес. Възможно е да се свържат с мост различните видове само с жертви, но от тяхна страна, защото вие няма с какво да се свързвате. Затова трябва да се разделите с тях, на нас ни предстои да завладеем един нов свят, а на тях, да изгубят една вече изгубена кауза. Зеландката спря, а аз все още не бях разбрал до край мислите й. И Розалинд изглежда все още си ги тълкуваше. Петра явно бе отекчена. Софи ни гледаше с любопитство и каза. Карате външния човек да изпитва неприятно усещане. Ставаше ли въпрос за нещо, което мога да узная аз? Ами,
Започнах аз и спрях, защото не знаех как да й го обясня. Струва ми се, че тя каза да не се притесняваме за баща ми, защото и без това нямало да ни разбере, подхвърли Петра. Реших, че представи въпроса доста справедливо. Коя тя? Запита Софи. Спомних си, че Софи не знаеше за зеландците, затова и отвърнах неопределено. О, една приятелка на Петра. Софи седеше близо до входа, ние, по-навътре, за да не се виждаме. След малко тя погледна навън и се обади. Доста от мъжете вече са се завърнали. Бих казала, повечето. Някои са се събрали около шатрата на Гордън, други се запътват натам. Сигурно и той се е завърнал. И тя продължи да наблюдава, докато дояждаше съдържанието на купичката. После я остави до себе си. Ще ида да се опитам да разбера нещо, каза тя и изчезна надолу по стълбата. Нямаше я цял час. Един-два пъти се осмелих бързо да надникна навън и забелязах пред шатрата човека паяк. Изглежда разделяше хората си на групи и им даваше нареждания, като чертаеше схеми върху голата земя. Какво става? Попитах Софи, когато си дойде. Какъв е планът им? Тя неуверено се поколеба. За Бога, казах аз, нали знаеш, че искаме вашите хора да спечелят? Но ако можем, трябва да предупредим Майкъл да се пази. Ще им направим засада от тази страна на реката, каза тя. Ще им позволите да минат реката. От другата страна няма как да се укрепим, обясни ми тя. Предложих на Майкъл да се задържи на другия бряг, или ако не може, да скочи във водата, когато прекосяват реката, за да го отнесе течението надолу. Той обеща да има съветите ми предвид, но да се опита да измисли някакъв по-подходящ начин, за да не бъде сред първите. След няколко минути се чу глас, който викаше Софи от подножието на скалата. Стойте навътре! Това е той, прошепна Софи и се спусна бързо по стълбата. След това повече от час не се случи нищо. Накрая се обади зеландката. Моля ви, говорете. Трябва да установим вече точна връзка с вас. Повтаряйте ми образите на цифри. Петра започна да отговаря така енергично, като че ли напоследък се бе чувствувала малко пренебрегвана. Достатъчно, каза и зеландката. Почакайте. И след малко добави. По-близко сме, отколкото предполагахме. Можем да пристигнем с един час по-рано. Измина още половин час. Предпазливо погледнах няколко пъти навън. Лагерът изглеждаше обезлюден. Между колибите се виждаха само няколко възрастни жени. Пред нас е реката, докладва ни Майкъл. Изминаха още 15-20 минути. После Майкъл отново се обади. Тези глупаци провалиха всичко. Забелязахме двама от тях горе върху скалите. Не че има кой знае какво значение, процепът е достатъчно голям капан. Сега правим военен съвет. Военният съвет явно не продължи дълго. След по-малко от 10 минути Майкъл отново се обади. Ето планът, отстъпваме, за да се укрепим точно срещу процепа. Там, където тунелът свършва, оставяме 10-12 мъже, които да се движат открито и да създават впечатление, че сме повече. Те ще запалят и огньове, за да изглежда, че сме разположили лагер. Останалите ще се разделят на групи, ще заобиколят и ще пресекат реката на две места, нагоре и надолу по течението. После ще сключим обръч около процепа. Съобщавай ми по-подробно, ако научиш нещо. Лагерът не беше далече от скалите на брега. Не беше изключено да попаднем в обръча. Понеже почти нямаше хора, останали бяха само жени, сигурно щеше да ни се удаде да прекосим успешно мястото и да стигнем до гората. Но дали така нямаше да попаднем право в лапите на преследвачите си? Надзърнах отново навън, докато размишлявах, и първото, което видях беше, че дозина от жените сега носят лъкове и забиват стрели в земята, за да са им под ръка. Реших, че не бива да претичваме през лагера. Съобщавай ми по-подробно, беше казал Майкъл. Хубава идея. Но по какъв начин? Дори ако се осмелях да остави Розалин и Петра, нямаше да имам почти никаква възможност да му предам нещо. Първо, все още беше в сила заповедта на човека паяк да ме застрелят. Второ, още отдалече си личеше, че не съм ограден жител, което при създалите се обстоятелства само по себе си щеше да бъде достатъчно, за да ме застрелят незабавно. Много ми се искаше Софи да се завърне, продължавах все така да я чакам около час. Намираме се на вашия бряг, надолу по течението. Не ни оказват съпротива, съобщи Майкъл. Продължихме да чакаме.
Внезапно откъм гората, някъде вляво, прозвуча изстрел. Последваха го още 3-4 изстрела, после настъпи тишина, след това се чуха още 2 изстрела. Няколко минути по-късно откъм гората се появи тълпа окъсани мъже, между които имаше и доста жени. Напускаха мястото, където правеха засада и отиваха по посока на изстрелите. Представляваха окаяна, нещастна пасмина. Някои от тях бяха явни мутанти, но повечето изглеждаха просто съсипани човешки същества. Въоръжени с пушки бяха само 3-4. Останалите имаха лъкове, а на гърбовете на някои от тях се виждаха и копия. Сред групата се открояваше човекът паяк, стърчеше над другите, а близо до него стоеше Софи, с лък в ръка. Каквато и степен на организация да бяха имали, сега тя явно вече се бе разпаднала. «Какво става?» Попитах Майкъл. «Вие ли стреляхте?» «Не. Другата група. Опитват се да пресекат пътя на оградните жители, за да се появят от противоположната страна и да ги нападнат в гръб. Вече успяват», казах му аз. От същата посока, както и преди, проехтяха нови изстрели. Чу се глъчка и викове. Няколко заблудени стрели префучаха в левия край на поляната. От към дърветата се зададе тълпа тичащи хора. Внезапно ясно уловихме въпрос. Всички ли сте здрави и читави? Ние тримата лежахме на земята в предния край на пещерата. Виждахме какво става. Вероятността да забележат главите ни не беше голяма, пък и не биха ни обърнали вече внимание. Развоят на събитията беше ясен дори на Петра. Тя развълнувано се свърза, все едно, че проблесна светкавица. «Успокой се, дете, успокой се! Идваме! Скарай се, зеландката!» Още стрели паднаха в лявата част на поляната, появиха се още окъсани фигури, които бързо отстъпваха. Те тичаха, криволичеха и се криеха около шатрите и колибите. По петите им идваха нови, сподирени от стрели, пускани от към гората. Оградните жители се гушеха около малките си прикрития и подаваха от време на време глави, за да стрелят по едва забележимите фигури сред дърветата. Неочаквано в другия край на поляната се изсипа дъжд от стрели. Дрипавите мъже и жени разбраха, че се намират между два огъня и изпаднаха в паника. Повечето скочиха на крака и хукнаха да търсят убежище в пещерите. Приготвих се да съборя стълбата, ако някой се опита да се изкатери при нас. Появиха се 6 конници. Препускаха от към дърветата вдясно. Забелязах човека паяк. Стоеше пред шатрата си с лък в ръка и наблюдаваше ездачите. Софи, застанала редом, го дърпаше за окъсаното сако и го караше да бягат към пещерите. Той я отблъсна с дългата си лява ръка, без да откъсва очи от появилите се конници. Дясната му ръка стискаше лъка с полуопъната тетива. Очите му продължаваха да търсят някого сред ездачите. Изведнъж тялото му замръзна, и той стреля. Лъкът светкавично се изпъна до крайност. Стрелата улучи баща ми отляво на гърдите. Той се олюля и се кюна върху задните крака на савската царица. После се смъкна настрани и се строполи на земята, левият му крак все още бе закачен на стремето. Човекът паяк хвърли лъка и се обърна. Протегна лявата си ръка, сграбчи Софи и се затича. Но не беше направил повече от 3 огромни крачки с длъгнестите си крака, когато го улучиха 2 стрели, едновременно в гърба и отстрани, и той падна. Софи скочи на крака и побягна. Една стрела я улучи в рамото, но тя продължи напред, без да я изважда. После друга я улучи високо в гърба. Тя се строполи както тичаше и тялото и се просна в прахта. Петра не беше забелязала случилото се. Тя се озърташе, а на лицето й бе изписано учудено изражение. «Какво е това?» попита тя. «Какъв е този странен шум?» Зеландката се обади, спокойна, вдъхваща увереност. «Не се бойте. Идваме. Всичко е наред. Стойте там, където сте». Вече чувах ясно шума. Някакво необикновено бръмчене, което непрестанно нарастваше. Не можеше да се каже откъде идва, изпълваше целия въздух, появяваше се от нищото. От към гората на полянката се показаха още хора, повечето яхнали коне. Много от тях различих веднага, хора, които бях познавал през целия си живот, сега събрани заедно, за да ни заловят. Повечето оградни жители се бяха скрили бързо в пещерите и стреляха под прикритието им малко по-успешно. Изведнъж един ездач започна да вика и да сочи нагоре. Аз също вдигнах очи. Небето вече не беше толкова ясно. Забулваше го нещо като мръня, в която рязко проблясваха светкавици. А още по-нагоре,
Като че през вал, различих една от странните машини с форма на риба, които сънувах в детството си. Мъглявината не даваше възможност да виждам ясно, но дори така нямаше съмнение, че беше точно както в спомените ми. Бяло лъскаво тяло с нещо полуневидимо, което се върти отгоре му. Колкото повече ни приближаваше, толкова повече наедряваше и шумът се усилваше. Когато погледнах надолу, забелязах няколко лъскави нишки, приличащи на паяжина, които се спускаха край входа на пещерата. Те ставаха все повече и повече, въртяха се и рязко проблясваха, когато попадаха на светло. Стрелбата престана. На поляната нападателите бяха свалили лъковете и пушките и гледаха към небето. Очите им щяха да изскочат от изумление, после тези отляво се сепнаха, закрещяха ужасени и хукнаха да бягат. Вдясно конете оплашено се вдигнаха на задни крака, свилеха и се пръскаха във всички посоки. За миг цялото място представляваше хаос. Тичащите хора се блъскаха един в друг, обзетите от паника коне прегазваха паянтовите бараки, спъваха се във въжетата на шатрите и хвърляха ездачите си. Потърсих Майкъл. Насам, извиках му аз. Идвай насам, при нас. Идвам, отвърна той. Тогава го забелязах, тък му се изправяше на крака до падналия кон, ритащ отчаяно. Майкъл обърна очи към нас, видя пещерата и ни махна за поздрав. После погледна нагоре към машината в небето. Тя все още леко се спускаше и вече беше на около 200 ярда над нас. Под нея странната мърня представляваше нещо като голям водовъртеж. Идвам, повтори Майкъл, отново се обърна към нас и се затича. После спря и заопипва рамото си. Ръката му се задържа там. Много чудно, каза той. Като паяжина е, обаче лепне. Ръката ми. Изведнъж мисълта му бе обзета от паника. Залепнала е. Не мога да я помръдна. Зеландката се обади и хладнокръвно го посъветва. Не прави нищо. Ще се изтощиш. Ако можеш, легни на земята. Успокой се. Не мърдай. Просто чакай. Стой неподвижен, за да не те омотае. Видях как Майкъл се подчини на нареждането й, макар че мислено далече не изпитваше доверие. Внезапно открих, че по цялата поляна хората се опипват и се мъчат да махнат нишките, но там, където ги докоснеха, ръцете им залепваха. Опитваха се да се измъкнат като мухи в петмес, но отгоре се спускаха все нови и нови паяжини. Повечето хора се съпротивяваха няколко минути, после хукваха да търсят убежище под дърветата. Успяваха да направят няколко крачки, но краката им залепваха и те падаха на земята. А нишките по повърхността ги оплитаха още повече. Докато се бореха и се мятаха, заплитаха се отново и накрая не можеха да помръднат. С конете ставаше същото. Видях как един кон се отправи към малко храстче. Като минаваше, конят го изтръгна с корените. Храстът полетя и докосна задните му крака. Те залепнаха един за друг. Конят се катурна и известно време рита с предни крака. Една спуснала се нишка се докосна и до моята ръка. Казах на Розалинд и Петра да влязат навътре в пещерата. Погледнах нишката, без да смея да я докосна с другата ръка. Обърнах ръката си бавно и внимателно и се опитах да остържа нишката върху скалата. Но не внимавах достатъчно. От движението нишката се придърпа към мене, появиха се и нови. Те бавно се спускаха и накрая ръката ми прилепна към скалата. Ето ги. Извика Петра едновременно и с мисли, и с думи. Погледнах и видях, че блестящото бяло тяло с формата на риба се бе разположило в средата на поляната. При спускането си бе направило облак от плаващите в небето частици над него и издухваше силна струя настрани. Забелязах няколко нишки пред входа на пещерата, те колебливо се увиваха и накрая се понесоха навътре. Неволно затворих очи. Нещо ефирно докосна лицето ми. Опитах се да отворя очи, но напразно. 17. Необходима е голяма твърдост, за да можеш да лежиш съвсем неподвижно, когато усещаш, че все повече и повече лепкави нишки с леко гъделичка не падат върху лицето и ръцете ти. Още повече когато установиш, че първите от тях опасват кожата ти като фини въжета и леко се опъват. Улових, че Майкъл изпитва същия страх, да не би да са ни измамили. Дали не е било по-разумно да се беше опитал да избяга? Преди да мога да му отговоря, зеландката отново се обади да ни насърчи, като ни каза да бъдем спокойни и да имаме търпение. Розалинд се опитваше да втълпи това на Петра. Стига ли и до вас? Попитах аз. Да, отвърна ми тя. Струята от машината издуха нишките право в пещерата.
Петра, миличка, нали чу какво каза приятелката ти? Помъчи се да не мърдаш. Жуженето и фученето, които преобладаваха над всички шумове, намаляха, когато машината започна да се изключва. След малко съвсем спряха. Последвалата тишина направо ни разтърси. Чуха се само няколко полузаглушени викове и неясни звукове. Разбрах каква е причината за това. И върху моята уста бяха попаднали нишки. И да исках, нямаше да мога да я отворя и да извикам. Чакането ни се видя безкрайно. Там, където беше залепена, кожата ми се сбръчка и спъването ми причиняваше болка. Зеландката се обади. Майкъл, започни да броиш, за да се насочим към тебе. Майкъл започна да излъчва образи на цифри. Картината беше непроменена, докато последните цифри не станаха по-колебливи, и тогава всичко се превърна в образ на облегчение и благодарност. В последвалата тишина се чу как Майкъл казва с думи. Те са в онази пещера, ей там. Стълбът проскърца, прътите й се отъркаха в стената и след малко прозвуча леко съскане. Нещо мокро заля лицето и ръцете ми, и вече не усещах кожата си така опъната. Опитах се отново да погледна, макар трудно, очите ми бавно се отвориха. Близо до мене, на последните стъпала на стълбата видях наведена напред фигура, цялата скрита от лъскава бяла дреха. Из въздуха все още се носеха нишки, но когато падаха върху главата и рамената на фигурата, не залепваха. Леко се плъзваха по материята и отлитаха към земята. От облечения в бяло човек се виждаха само очите, които ме гледаха през малки прозрачни отвори. Бяла рука с ръкавица държеше метален съд, от който пръскаше разбита на ситни капчици струя. Обърни се по лице, улових мисълта на жената. Обърнах се и струята пръсна нагоре-надолу под дрехите ми. После жената се изкатери по останалите 2-3 стъпала, прекрачи ме и се запъти към Розалинд и Петра в дъното на пещерата, като пръскаше по пътя. Над прага се показаха главата и раменете на Майкъл. И той беше мокър от пръскането, а няколкото останали по него нишки за миг проблеснаха, след което се стопиха. Седнах и погледнах навън. Бялата машина стоеше в средата на поляната. Приспособлението върху покрива и беше престанало да се върти и вече се виждаше ясно, представляваше нещо като конусовидна спирала, изградена от множество отделни части, направени от почти прозрачно вещество. Отстрани на наподобяващото риба тяло имаше дозина прозорци, а вратата все още стоеше отворена. Поляната изглеждаше така, като че ли страхотно много паяци бяха плели по нея мрежи с всички сили и средства. Навсякъде висяха нишки, чиято белота вече беше изгубила блясъка си. Минаваха миг-два, преди човек да разбере какво им беше странното. Те не се поклащаха от вятъра както обикновените паяжини. И не само те. Всичко беше неподвижно, замръзнало. Край бараките лежаха безредно телата на хора и коне. И те не се помръдваха, както всичко наоколо. Внезапно отдясно нещо рязко изпука. Погледнах нататък тъкмо, когато стеблото на едно дръвче се пречупи на около стъпка от земята и се повали. После с крайчеца на окото си долових друго движение, един храст бавно се накланяше. Докато го гледах, корените му се измъкнаха от почвата. Раздвижи се и друг храст. Една барака се срути, след нея друга. Гледката беше неестествена и страшна. Усетих, че зад мене в пещерата Розалинд изпита чувство на облегчение. Станах и отидох при нея, а Майкъл ме последва. Петра каза сонил и малко недоволен глас. Много отвратително беше. Изпря поглед, изпълнен с укор и любопитство, на облечената в бяло фигура. Жената за последен път отново напръска всичко наоколо, после смъкна ръкавиците и свали качулката. За разглеждани, а ние направо я зяпнахме. Очите й бяха големи, с по-скоро кафяви, отколкото зелени ириси, обградени с дълги тъмнозлатисти мигли. Имаше правилен нос, а ноздрите й бяха тънко изрязани като на съвършена скулптура. Устата й беше сякаш малко голяма, брадичката, закръглена, но не отпусната. Косата й на цвят бе малко по-тъмна от Розалиндината и необичайно къса за жена. Беше отрязана почти на равнището на брадичката й. Повече от всичко обаче ни очуди светлото й лице. То не беше бледо, а просто бяло като прясна сметана. Страните й сякаш бяха покрити с розови листенца. Беше гладко, почти без бръчки, изглеждаше чисто и съвършено, сякаш никога вятърът и дъждът не го бяха докосвали. Трудно ни беше да повярваме, че някой истински жив човек може да има такъв вид, толкова запазен и непокътнат.
Защото тя не беше момиче в първите нежни години на младостта си. Без съмнение това беше жена, може би 30 годишна, кой би могъл да каже. Държеше се уверено, излъчваше дълбока сигурност, пред която Розалиндиното самочувствие изглеждаше някак изкуствено. Тя ни разгледа, след това обърна вниманието си към Петра. Усмихна и се, мярнаха се равните и бели зъби. Доловихме усещането й, сложна смесица от радост и доволство от постигнатото, облегчение, одобрение и, колкото и чудно да ми се видя, нещо като страхопочитание. Петра не можа да схване цялата сложност на чувството, но част от него стигна до съзнанието й, защото тя за миг погледна жената в очите необичайно сериозно, сякаш по някакъв начин разбираше, без да знае защо и как, че това е един от най-важните моменти в живота й. След малко изражението на лицето й се промени, тя се усмихна и прозвуча смях. Явно тя и зеландката си размениха мисъл, но с такова съдържание и на такова равнище, че аз изобщо не я долових. Хвърлих поглед на Розалинд, но и тя само поклати глава и продължи да наблюдава. Зеландката се наведе и взе Петра на ръце. Погледнаха се в очите. Петра протегна ръка и леко докосна лицето на жената, сякаш да се увери, че не сънува. Зеландката се засмя, целуна я и я остави на пода. После бавно поклати глава, сякаш не й се вярваше. Струваше си да идваме, каза тя с думи, но ги произнесе толкова особено, че отначало не ги разбрах. Да, наистина си струваше. После премина на мисловни образи, които следях по-лесно от думите. Не беше лесно да получим разрешение да дойдем. Разстоянието е толкова огромно, два пъти по-голямо, отколкото ни се е случвало досега. Много скъпо струваше да ни дадат кораб, едва ни повярваха, че си струва. Но за това пък. И тя отново погледна с изумление Петра. На нейната възраст, при това без подготовка, а може да изпрати мисъл, която да обиколи половината свят. Жената поклати глава, сякаш все още не можеше съвсем да повярва. После се обърна към мене. Все още има много да се учи, но ще й дадем най-добрите си преподаватели и след време един ден тя ще ги обучава. Жената седна на леглото на Софи, върху клоните и кожите. На фона на смъкнатата бяла качулка главата изглеждаше като заобиколена от орел. Тя замислено се вглеждаше във всеки от нас и явно се зарадва. Кимна. С взаимна помощ и вие сте стигнали доста далече, но ще откриете, че можем да ви научим на още много неща. И тя улови Петра за ръка. Е, нямате какъв багаж да събирате, нищо не ни пречи вече, можем веднага да тръгваме. За Уакнак, нали? Попита Майкъл. Прозвуча не само като въпрос, но и като очакване. Жената беше понечила да стане, но спря и го погледна въпросително. Там е Рейчел, обясни и той. Зеландката се замисли. Не зная. Почакайте малко, каза му тя. И веднага се свърза с някого на борда на машината отвън, с такава скорост и на такова равнище, че не разбирах почти нищо. След малко със съжаление поклати глава. Боях се, че е така, каза тя. Съжалявам, но не можем да я вземем с нас. Няма да се забавим много. Не е далече за вашата летяща машина, настояваше Майкъл. Жената отново поклати глава. Съжалявам, повтори тя. Разбира се, щяхме да я вземем, ако можехме, но има технически затруднения. Пътуването беше по-дълго, отколкото предполагахме. Минахме край ужасни места, които не посмяхме да прекосим дори на голяма височина, затова ги заобикаляхме. А поради това, което ставаше тук, ни се наложи да бързаме повече, отколкото възнамерявахме. Тя помълча, явно се чудеше дали да се опита да ни даде обяснение, което едва ли щеше да бъде разбираемо за примитивни умове като нашите. Машината, каза ни тя, използва гориво. Колкото повече товар носи и колкото по-бързо пътува, толкова повече гориво изразходва. За сега ни е останало само гориво, което да ни стигне да се върнем, ако бъдем пестеливи. Отидем ли до Уакнак, където отново ще се приземяваме и ще отлитаме, натоварени с вас четиримата и Петра, горивото ще свърши, преди да стигнем у дома. Това означава, че ще паднем в морето и ще се удавим. Трима от вас можем да вземем от тук без особен риск, но не можем да вземем четирима и отново да кацаме. Последва мълчание, в което мислехме върху положението. Думите на жената бяха достатъчно ясни. Тя седеше на леглото, неподвижна фигура в бял блестящ костюм, обхванала свитите си колене с ръце, съчувствуваше ни и ни чакаше търпеливо да осъзнаем фактите.
В настъпилото мълчание усетихме колко неестествена е тишината, която ни заобикаля. Вече не се чуваше нито звук. Всичко бе застинало неподвижно. Дори листата на дърветата не шумоляха. Внезапно, потресена от това усещане, Розалинд попита. Нима те? Нима всичките? Са мъртви? Не знаех. Мислех си, че... Да, отвърна и просто зеландката. Те всички са мъртви. Пластмасовите нишки се втвърдяват, когато изсъхват. Човек, който се съпротивява и се оплита в тях, скоро изгубва съзнание. По-милосърдно е, отколкото с вашите стрели и копия. Розалинд потрепери. Може би и аз потреперих. Думите й бяха изказани без вълнение. Това беше нещо съвсем различно от фаталния изход при битките между хора, от неизбежната смърт при обикновените войни. Не разбирахме зеландката, защото мислите й не съдържаха грубост, но и не показваха особено състрадание. В тях имаше само леко неодобрение, като към нещо неминуемо, като към една необходимост, която е била в реда на нещата. Жената долови объркването ни и поклати глава с укор. Да убиваш живи същества не е приятно, съгласна съм с вас, но да живееш и да си въобразяваш, че може да се мине без това, е заблуда. В яденето трябва да има месо, има растения, които не бива да цъфтят, и семена, които не бива да покълват. Дори циклите в развитието на микробите трябва да бъдат принесени в жертва, за да продължи цикълът в човешкото развитие. Този факт не е срамен, нито потресаващ. Той е само част от голямото въртящо се колело на живота в природата. Точно както се пазим да оцелеем при всякаква обстановка, трябва да запазваме своя вид от другите видове, които се стремят да го унищожат. Иначе ще пропаднем изцяло. Нещастните оградни жители са били осъдени, макар и не по тяхна вина, на живот в падение и нищета. Те не са имали бъдеще. Както и онези, които са ги осъдили, така става, и преди е имало хора, които са се смятали повелители на света, това ви е известно. Чували ли сте някога за огромните гущери? Когато е дошло време мястото им да бъде заето от друг вид, те измрели. Някога ще дойде време, когато и ние самите ще отстъпим място на нещо ново. Почти е сигурно, че ще се съпротивяваме срещу неизбежното така, както се съпротивяват и тези останки от древните. Ще се мъчим с всички сили да натъпчем новото обратно в земята, откъдето е поникнало, защото да предадеш собствения си вид винаги изглежда като престъпление. Ще накараме новото да докаже себе си, а когато го направи, ще изчезнем, по същия начин сега изчезва всичко старо. Поради вярност към своя вид, обикновените хора не могат да приемат нашата поява. Поради вярност към своя вид ние не можем да приемем те да ни пречат. Ако този процес ви изненадва, то е защото не сте имали възможност да го погледнете отстрани и след като знаете какво представлявате, да разберете какво означава това различие във видовете. Съзнанието ви е объркано поради връзките, които сте имали, и поради възпитанието, което сте получили. До някъде смятате, че сте един вид с обикновените хора. Ето защо се стъписвате. А те надделяват над вас, тъй като не изпитват объркване. Те са на штрек, изцяло съзнават, че видът им е заплашен. Разбират много ясно, че ако искат да оцелеят, не само трябва да предпазят вида си от промени, но и да го защитят от сериозната заплаха, която представлява един по-висш вид. Защото нашият вид е по-висш, а ние сме само началото. Способни сме да мислим заедно и да се разбираме така, както те никога не са можели. Започваме да разбираме как да се събираме и да решаваме с общия си разум проблемите. Кой знае докъде ще стигнем някой ден. Не сме затворени в единични килии, откъдето да се свързваме само с несъвършени думи. Постигнали разбирателство, ние не се нуждаем от закони, които застрашават живите същества така, сякаш се отнасят за неразличаващи се една от друга тухли. Ние никога няма да достигнем такова срастване на разумите, че да станем еднакви и равни като изсечени монети. Ние не се опитваме машинално да изковем от себе си геометрични модели на общество или на политически отношения. Не сме и догматици, които поучават Господ как да управлява света. Най-съществената черта на живота е съществуванието. Най-съществената черта на съществуванието – промяната. Промяната означава развитие, от което сме част и ние. Застоят е враг на промяната и на живота, следователно е и наш вечен враг. Ако все още изпитвате смущение и съмнение, само си помислете за някои от нещата, които тези хора, накарали ви да ги смятате за свои ближни, са направили.
Малко ми е известно за живота ви, но моделът на поведение едва ли се различава, когато шепа хора от стария вид се опитват да оцелеят. Помислете си също какво искаха да направят с вас и защо. Както и преди, риторичният ти стил ми се виждаше малко претрупан, но като цяло успявах да следвам насоката на мисълта й. Не притежавах силата да се погледна отстрани и да се възприема като нов вид, и досега не съм сигурен, че съм започнал да я притежавам. В мислите си аз все още смятах, че ние сме само едни нещастни, различаващи се от другите хора, обаче можех да се огледам назад и да си припомня кое ни накара да избягаме. Погледнах Петра. Тя беше седнала и изглеждаше страшно отекчена от цялата тази поучителна тирада, наблюдаваше очудено красивото лице на зеландката с нещо като завист. Заредиха се спомени, които ме откъснаха от това, което виждаха очите ми, лицето на Леля Хериад във водата, която нежно разпиляваше косите й, клетата Ан, безчувственото тяло, което висеше от градата, Сали, която кърши ръце от мъка по Кетерин и от страх за себе си, Софи, превърната в дивачка, която пада в прахта с забита в гърба стрела. Всички те можеха да бъдат картина от бъдещето на Петра. Преместих се до сестра си и я прегърнах. През цялото време, докато траеше словото на зеландката, Майкъл гледаше навън от входа, почти жадно вперил поглед в машината, която ни очакваше на поляната. Продължи да я разглежда още минута-две след като жената свърши, после въздъхна и се обърна. Известно време остана с очи, приковани към пода между краката му, после вдигна поглед и попита. Петра, мислиш ли, че можеш да ми услужиш и да се свържеш с Рейчел? В отговор на въпроса му Петра веднага използва всичката си сила. Свързах се. Там е. Иска да знае какво се е случило, каза му Петра. Най-напред и кажи, че каквото и да разправят, тя трябва да знае, че всички сме живи и здрави. Да, отвърна Петра след малко. Тя разбра това. А сега и кажи следното, продължи внимателно Майкъл. Кажи, че трябва да бъде все така храбра и много внимателна, и че след 3-4 дни ще отида да я взема. Ще й го предадеш ли? Петра предаде енергично и съвсем точно казаното от Майкъл и зачака отговор. Постепенно леко се намръщи. О, горката, каза тя леко раздразнена. Пак се обърка съвсем и започна да плаче. Това момиче изглежда ужасно често плаче, нали? Не виждам защо. През цялото време скритите й мисли бяха нещастни, а сега плаче, а пък е радостна. Ама че глупост. Всички погледнахме Майкъл, без да говорим. Е, вие двамата сте обявени извън закона, затова не можете да се върнете, каза той, сякаш се оправдаваше. Но, Майкъл, започна Розалинд. Тя е съвсем сама, каза Майкъл. Ти би ли оставила Дейвид сам тука? А той би ли те оставил? Нямаше нужда да му отговаряме. Но ти каза, че ще я вземеш, забеляза Розалинд. Точно това имах предвид. Можем да останем известно време в Уокнак, но сигурно ще дочакаме деня, когато разкрият нас или децата ни. А това не е хубаво. Можем да дойдем в оградата. Той огледа пещерата и лагера с отвращение. Но и това не става. Рейчел заслужава друг живот не по-малко от нас. Добре тогава, след като машината не може да отиде да я вземе, някой трябва да отиде да я доведе. Зеландката се бе навела напред и го гледаше. В очите й имаше съчувствие и възхищение, но тя поклати глава. Намираме се много далече. А между нас лежат ужасни и непроходими места, напомни му тя. Зная, призна Майкъл. Но земята е кръгла, затова трябва да има и друг начин да стигнем до вас. Ще бъде много трудно и опасно, предупреди го тя. Не по-опасно, отколкото ако останем в Уокнак. Освен това, как бихме могли да останем, след като знаем, че има място, където живеят хора като нас, че има накъде да вървим. Това, че знаем, е от значение. Вече знаем, че не сме някакви уроди без цел, че не сме някакви безнадеждни отклонения, които се надяват да отърват кожата. Там е разликата между това да се стремиш да запазиш живота си и да имаш нещо, заради което да живееш. Зеландката се замисли, после вдигна очи и отново го погледна. Когато стигнете до нас, Майкъл, каза му тя, можете да бъдете напълно сигурни, че ще намерите своето място. Вратата се затвори с трясък. Машината започна да вибрира и издуха силна прашна струя през поляната. През прозорците виждахме, как Майкъл едва се удържа на крака, дрехите му плющяха под напора. Дори изродените дървета в края на поляната потреперваха под паяжинните си савани.
Подът под краката ни се разклати. Усетихме лек тласък, после земята започна да се отдалечава, а ние се издигнахме все по-високо и по-високо във вечерното небе. Скоро поехме уверено на югозапад. Петра беше развълнувана неимоверно. Ужасно прекрасно е, извика тя. Виждам страхотно надалече, много надалече. О, Майкъл, колко малък и смешен изглеждаш там долу. Самотната дребна фигурка на полянката ни помаха с ръка. Точно сега, достигна до нас мисълта на Майкъл, аз тук се усещам някак смешен и малък, мила Петра. Но ще ми мине. Ще дойдем при вас. Приличаше съвсем на съня ми. Слънцето беше по-ярко, отколкото в окна кисипеше лъчи върху широкия син залив, където редиците на вълните с бели гребени леко пълзяха към плажа. Малки лодки, някои от тях, с разноцветни платна, други, без платна, пътуваха към пристанището, вече пълно с плавателни съдове. Струпан по крайбрежието и простиращ се чак докато се изгубеше към хълмовете, лежеше градът с белите къщи, построени сред зелени паркове и градини. Различавах дори мъничките машини, които се плъзгаха по широките, оградени с дървета улици. Малко по-навътре в сушата край един зелен квадрат се издигаше кола, където примигваше ярко светлинка и кораб с формата на риба се спускаше към земята. Толкова ми беше познато всичко, че едва се опомних. За един кратък миг си помислих, че ще се събуди отново в леглото си в Локнак. Улових ръката на Розалинд, за да се уверя в обратното. Това е истина, нали? Нали и ти го виждаш? Попитах аз. Колко е красиво, Дейвид. Никога не съм си мислила, че може да съществува такава красота. Усещам и още нещо, за което ти никога не си ми разказвал. Какво? Попитах аз. Заслушай се. Не разбираш ли? Отпусни се. Петра, миличка, моля те, спри да бърбориш поне за малко. Направих както ми каза Розалинд. Долових, че механикът в нашата машина разговаря с някого от земята, но освен това, като фон усетих нещо ново и непознато. По звук до някъде наподобяваше жуженето на пчели, по излъчване приличаше на равномерно блещукане. Какво е това? Попитах озадачено аз. Не можеш ли да отгатнеш, Дейвид? Това са хората. Много хора като нас. Разбрах, че тя е права, и известно време се вслушвах, докато вълнението не обзе Петра напълно и не се наложи да се пазя. Вече летяхме над сушата и гледахме града, който се приближаваше, за да ни посрещне. Започвам да вярвам, че това не е на сън, а наяве, казах на Розалинд. Другите пъти никога не си била с мене. Тя ме погледна. Скритата Розалинд беше изписана на лицето й, усмихната, с блеснали очи. Бронята изчезна. Розалинд ми позволяваше вече да погледна под нея. Все едно, че един цвят разтваряше чашката си. Този път, Дейвид. Започна тя, но мислите й потънаха. Олюляхме се и уловихме главите си с ръце. Дори подът под краката ни малко се разклати. От всички посоки протестираха измъчени гласове. О, прощавайте, извини се Петра на екипажа и на града като цяло. Обаче много се развълнувах. Този път, миличка, ще ти простим, каза и Розалинд. Има защо.